Джоана Линзи. Обичай само веднъж. Глава първа. Лондон, 1817. Пръстите, които държаха гарафата с коняк, бяха дълги и изящни. Селина Едингтън се гордееше много с ръцете си. Показваше ги при всеки удобен случай, както сега. Подаде гарафата на Николас, вместо да вземе чашата му и да я напълни. Направи го с друга цел, за да остане права пред него, с гръб към огъня, който очертаваше предизвикателно тялото и през прозрачната вечерна рокля. Той се бе разположил на синята плюшена софа. Даже е закоравял женкар като никала Сидън можеше да оцени красивото женско тяло. На лявата й ръка блесна едър Рубин, когато пое чашата му и наля коняк в нея. Сватбеният и пръстен. Все още го носеше гордо, макар че бе овдовяла преди две години. Рубини красяха и гърлото й, но даже тяхната красота не можеше да отвлече вниманието от деколтето. Толкова дълбоко, че до колана на роклята в стил «Ампир» оставаха всичко три инча. От високата талия до стройните и глезени материята падаше на прави гънки. Роклята бе в наситен тъмно-пурпурен цвят, който отиваше прекрасно и на рубините, и на силина. «Ники, слушаш ли ме?» Никала се беше умислил. Напоследък често го виждаше такъв и това я дразнеше изобщо не беше чул какво му говори. Потънал бе дълбоко в мисли, в които тя сигурно не участваше. Даже не я погледна, когато му наля коняк. Честна дума, Ники, не е никак любезно да ме оставиш и да се рееш някъде си, когато сме насаме. Тя стоя права пред него, докато не я погледна. Но за какво говориш, скъпа? Лешниковите й очи блеснаха. Ако можеше да си позволи да му покаже отвратителния си характер, щеше да тропне с крак. Какъв е предизвикателен, безразличен, какъв е невъзможен, само да не беше толкова добра партия, но тя много внимаваше как се държи и каза спокойно: "Балът, Ники. Продължавах да ти говоря за него, но ти не обръщаш внимание. Ако искаш, ще сменя темата, но само ако ми обещаеш, че утре вечер ще дойдеш да ме вземеш на време." "Какъв бал?" Селина ахна от неподправено удивление. "Той нито хитруваше, нито се правеше на преситен." Този човек я вбесяваше. Той наистина нямаше и представа за какво говори тя. Не ме бодалкай, Ники. Балът на Шепфърд. Знаеш с какво нетърпение го очаквам. О, да! Каза сухо той. Балът, който трябва да надмине всички. И то в самото начало на сезона. Тя се престори, че не забелязва тона му. Знаеш също колко отдавна чакам да ме поканят на някой от приемите на Докеса Шепфърд. Този бал обещава да бъде най-големият, даван от нея от години. Там ще бъдат просто всички, които представляват нещо. Аха! Силина преброи бавно до пет. Така че аз ще умра, ако закъснея, макар и с част от секундата. Устните му се разтвориха в позната при усмивка. Твърде често умираш, миличка. Не трябваш да вземаш толкова на сериозно светската суета. Тоест, трябва да бъда като тебе. Ако можеше, би му го върнала тъпкано. Още малко и нямаше да може да сдържи гнева си. А това щеше да предизвика катастрофа. Знаеше, че той не харесва емоционалните изблици от другите, макар да си позволяваше да дава воля на гнева си. А това можеше да бъде крайно неприятно. Никала само свира мене. Можеш да ме считаш за ексцентрик, скъпа. Един от хората, които не дават пукната пара за цялата оная банда. Съвсем вярно. Той пренебрегваше и даже оскърбяваше когото си иска. И се сприятеляваше с когото си поиска даже с известни негодници, презрени от обществото. И никога за нищо не огаждаше на когото и да било. Всичко, което се говореше за неговата арогантност, бе вярно. До последната прашинка. Но можеше да бъде и опустошително чаровен, когато поиска, като по някакво чудо силина обозда си. И все пак, Ники, ти наистина обеща да ме заведеш на бала на Шепфърт. Обещах ли? Попита ли ниво той? Да, обеща успя да го каже спокойно. И ще ми обещаеш да дойдеш и да ме вземеш на време, нали? Той пак свира мене. Как мога да ти обещая такова нещо, скъпа? Не мога да предсказвам бъдещето. Казва ли ти някой какво може да възникне утре и да ме задържи? Още съвсем малко и тя щеше да закрещи. Нищо не можеше да го задържи, освен неговото предателско безразличие. И двамата го знаеха. Ставаше непоносимо. Силина взе бързо решение и каза равнодушно. Много добре, Ники. Това е много важно за мен. Щом не мога да разчитам на теб, ще си намеря друг компаньон и просто ще се надявам, че в края на крайщата ще се появиш на бала. Неговата игра можеше да се играе и от двама, толкова набързо. Съмняваш се, че ще мога да се справя ли? Предизвикателно попита тя. Той се усмихна и я е огледа одобрително. Съвсем не. Мисля, че няма да ти е трудно да ме замениш. Силина му обърна гръб, преди той да забележи как и бе подействала репликата му. Предупреждение ли беше това? О, колко беше сигурен в себе си, щеше да му бъде добре дошло, ако тя скъса с него. Никой от любовниците му не бе го правила. Никога. Винаги той скъсваше. Инициативата винаги беше у него. Как би реагирал, ако го изостави? Били се разярил, били вдигнал ръка. Струваше си това да се обмисли сериозно. Никола Сидън се настани още по-удобно на дивана и проследи с поглед как Силина взема чашата си с Шери и ляга на дебелия килим пред камината с гръб към него. Устните му се свиха в язвителна усмивка. Колко съблазнителна беше позата й. Тя знаеше това, разбира се. Силина винаги знаеше точно какво върши. Бяха в градската къща на приятелката и Мари. Насладиха се на изискана вечеря с Мари и настоящия й любовник, играха вист час и нещо и се оттеглиха в тази уютна госна. Мари и нейният пламенен джентълмен се уединиха на горния етаж и оставиха Силина и Никала сами. Колко ли нощи бяха прекарани по този начин? Графинята всеки път беше с нов любовник. Единствено това се повтаряше винаги. Штом графът, нейният съпруг, бе извън града. Тя тръгваше по този опасен път. Тази вечер обаче имаше и друга разлика. Стаята си беше всета и романтична, огънят си гореше, лампата въгъла пръскаше приглушена светлина, конякът бе хубав, слугите се бяха оттеглили дискретно за през нощта, Силина бе съблазнителна, както винаги. Но тази вечер Николас бе отекчен, просто отекчен, и нямаше желание да легне на килима до Силина. От известно време беше разбрал, че губи интерес към нея. Фактът, че няма желание да се любят тази вечер, показваше, че трябва да слага край на тази връзка. Беше траяла по-дълго от повечето му авантюри почти три месеца. Може би за това бе готов да я напусне, макар да не бе намерил с коя да я замени. В момента нямаше жена, която би пожелал да ухажва. Селина затъмняваше с блясъка си всички жени от обкръжението му, освен тези особнячки, които бяха влюбени в съпрузите си, и чарат му не им действаше. О! Това ловно поле всъщност не се ограничаваше само с омъжени жени, отегчени от съпрузите си. В никакъв случай той не си правеше труда да оставят девствените сладорани недокоснати до първия или втория им сезон. Ако нежните млади дами бяха склонни да се предадат, нищо не можеше да ги опази от Никалас. Щом поискаха да бъдат обичани, той ги обичаше, докато беше възможно да се скрие авантюрата от погледите на родителите им. Това бяха най-кратките но и най-възбуждащите му флиртове. Беше се радвал на три девственици в по-младите си буйни години. Едната бе дъщеря на Дук. Омъжиха я набързо за някакъв втори, братовчет или за друг късметлия от този сорт. Другите две също бяха омъжени преди да се разрази скандалът, което не означаваше, че клюкарите не са имали тема за много дни. Но доколкото в бесените семейства не го закачаха, авантюрите му оставаха само слухове и разговори. Факт бе, че въпросните бащи се страхуваха да го извикат на дуел. До тогава бе спечелил два дуела с разгневени съпрузи. Николас не се гордееше, че е отнел девствеността на три благородни девойки или че е ранил двама съпрузи, чиято единствена грешка бе бракът им с разпътни жени. Но и не се чувстваше виновен. Дебютантките бяха достатъчно глупави, за да му се отдадат без обещания за брак. Какъв бе проблемът тогава? А жените на благородниците бяха съвсем неясно какво правят. За Николас говореха, че не давал пет пари, кой страда, докато той преследва удоволствията си. Може и да беше вярно, но може и да не беше. Никой не познаваше Николас толкова добре, та да бъде сигурен. Самият той даже не знаеше точно защо прави някои неща. Във всеки случай си плащаше за тази репутация. Бащите с по-високи титли от неговата не го считаха кандидат за дъщерите си. Той фигурираше в обкръжението само на много смели хора и на жени, които търсят богат съпруг. Но Николас не търсеше съпруга. Отдавна бе разбрал, че няма право да предложи брак на младо момиче с происход, какъвто изисква неговата титла. По всяка вероятност, никога нямаше да се ожени. Никой не знаеше защо Виконт Монтият се е обрекал на ергенски живот. Затова безброй хора се надяваха да го преобразят. Лейди Силина Едингтън бе една от тях. Даваше си труда да не го показва, но той знаеше кога една жена преследва титлата му. Първият и съпруг беше барон и сега тя се целеше по-високо. Беше поразително красива. Късите и черни кадри обкръжаваха овалното и лице по последна мода. Златистата и кожа подчертаваше изразителните лешникови очи. На своите 24 години тя бе забавна и съблазнителна красавица. Това, че влечението на Никълъс към нея бе истинало, без друго не бе по нейна вина. Никоя жена не бе успяла да поддържа за дълго пламъка на страстта му. Той бе очаквал и тази авантюра да отмине. Всичките бяха отминавали. Изненадваше го само желанието му да я прекрати, преди да са се появили изгледи за ново завоевание. Това решение щеше да го принуди да се позавърти из обществото за известно време, докато вниманието му бъде привлечено от някоя жена. Николас не обичаше да го прави. Може би утрешният бал ще му донесе решението. Там ще има десетки нови млади жени. Сезонът току-що бе открит. Николас въздъхна. На 27 години той вече бе преситен от живота си и бе загубил вкус към девствениците. Няма да скъса с сили на тази вечер. Вече я бе нервирал и тя сигурно щеше да даде воля на цялата ярост, на която бе способна. Това трябваше да се избегне. Той ненавиждаше емоционалните сцени, защото по природа беше много избухлив. Никоя жена не би могла да издържи толкова, че да го накара да се разири до край. Те стигаха най-много до сълзи, но и това бе не по-малко отблъскващо. Не, ще й го каже утре, когато я види на бала. Тя няма да посмее да му направи сцена на публично място. Селина държеше кристалната чаша срещу огъня и си мислеше възхитено, че кехлибарената течност има същия цвят като очите на Никалъс. Очите му бяха такива, когато е много развълнуван. Имаха този цвят на златист мед, когато започна да я охажва. Имат го, когато е ядосан или доволен от нещо. Когато нищо не го вълнуваше, когато бе спокоен или безразличен, очите му ставаха червеникаво кафяви и наподобяваха цвета на току-що излъска на мед. Тези очи винаги безпокояха. Даже когато бяха по-тъмни, те горяха с някаква вътрешна светлина. Мургавата му кожа и необикновено дългите тъмни мигли подчертаваха още повече тези обезпокоителни очи. Цветът на кожата му бе на старо злато. Добавеше се и слънчевият загар, защото той предпочиташе да бъде на открито. Видът му не губеше от това, защото в кестенявата му коса проблясваше злато. Сресана по последна мода, сякаш развяна от вятъра. И естествено къдрава, при определено осветление косата му изглеждаше отцветена в два нюанса. Отвратително бе от негова страна да бъде толкова хубав. Всяко женско сърце трепваше само като го погледне. Селина беше свидетел на много такива случаи. В негово присъствие младите момичета се превръщаха в хихикащи глупачки. Погледите на по-възрастните жени нескрито подканваха. Нищо чудно, че бе толкова трудно да се оправя с него. Очевидно красивите жени са падали в краката му от как е пораснал, ако не и от по-рано. И не само лицето му хвърляше в транс. Защо не е поне по-нисък или даже тантурест? Питаше се тя, та да се отслаби това негово опустошително въздействие. Ала не! Последната мода с впитите панталони и вталените жакети сякаш бе създадена за него. Никала Сидън нямаше нужда да му поправят жакетите, нито да му подпълват раменете. Тялото му беше съвършено, мускулест, но строен, висок, но елегантен, тяло на запален спортист. Да имаше как да не е тъй. Тогава сърцето на Силина не би прескачало, щом той я погледнеше с тези амбарови очи. Тя бе решена да го заведе пред ултара. Не само защото бе най-красивият мъж, когато някога бе виждала, но защото беше и четвъртият виконт, идан от Монтият, на всичкото отгоре богат. Роден беше да заповядва и го знаеше. И показваше арогантно, че го знае. Какво за Бога можеше да го задържи при нея? Трябваше да се намери начин, защото бе добълка очевидно, че той губи интерес към връзката им. Какво да направи, за да запали пламъка отново? Да язди гола през Хайт парк. Да отиде при черните вещици, за които се говореше на ухо, че били виновни за оргиите. Да се държи по-скандално и от него. Да се появи при Уайтс или при Брукс. Това сигурно ще го шокира в тези заведения се допускаха само мъже. Или да престане да му обръща внимание, или даже «Ами да, Господи, ще му обърне гръб и ще отиде при друг мъж. Той ще умре, от суетност просто няма да понесе този удар. Това ще предизвика гнева и ревността му и той веднага ще пожелая тя да се омъжи за него. Колкото повече мислеше Силина за това, толкова повече се вълнуваше. Това щеше да свърши работа. Трябваше да свърши да става каквото ще. Тя нямаше друг избор. Трябваше да опита. Ако не успее, няма да загуби нищо. Той се изплъзваше и без това. Силина се претърколи и се обърна към него. Той се беше опънал в цял ръст на дивана, както си беше с обувките и с ръце под главата. Кани се да заспива в мое присъствие. Знаменито. За две години брак, даже съпругът и не си го бе позволил. Да, налагаше се да вземе крайни мерки. Никалъс... Тихо го повика тя. Той отговори веднага. Поне не беше заспал. Николас, напоследък мислих много за нашите отношения. Наистина ли си Лина? Отекчението в гласа му е накара да трепне. Да, продължи храбро тя. И стигнах до заключение. Липсва ти топлина, така да се каже. Затова си мисля, че друг мъж би ме харесвал повече. Без съмнение, тя се намръщи. Дойде му прекалено добре. Е, напоследък имах няколко възможности, да, те заместя в чувствата си и реших. Тя се поспря, преди да излъже, затвори очи и измънка. Реших да използвам една от тях. Селина почака няколко мига и едва тогава отвори очи. Николас не се бе преместил и един инч на дивана. Мина цяла минута, преди да се раздвижи. Седна бавно и погледът му я фиксира. Тя и дъх. Лицето му беше непроницаемо. Той взе от масата празната си чаша и я подаде. Мога ли да те помоля, скъпа? Да, разбира се! Силина скочи да изпълни заповедта. И даже не помисли, че той я кара да чака и че това е тиранично от негова страна. Кой е щастливецът? Силина се стресна и разля коняк по масичката. Беше ли станал гласът му малко по-рязък, или само така и се искаше? Той би искал да запазим в тайна нашите отношения. Трябва да ме разбереш. Няма да ти разкрия името му. Женен ли е? Тя му подаде препълнената чаша, която приливаше благодарение на нервността й. Не, имам основателни причини да мисля, че от тази връзка ще излезе нещо по-сериозно. Както казах, той просто иска да бъдем дискретни. За сега Селина разбра бързо, че е сгрешила посоката. Те с Никала също бяха дискретни. Никога не се бяха любили в нейния дом заради слугите, макар че той се бе отбивал там. Никога не бяха използвали и неговата къща на Парк Лейн. Въпреки това, всички знаеха, че тя е негова любовница. Достатъчно беше да се появиш три пъти подред с Никола Сидън, за да се направи това заключение. Не искай от мен да го предам, Ники, каза тя с вяла усмивка. Съвсем скоро ще научиш кое. Кажи ми тогава, умолявам те, защо не ми кажеш името му сега? Дали беше разбрал, че го лъже? Разбира се. Виждаше се подържанието му. И кой по дяволите би могъл да замести Никалас? Щом той започна да излиза с нея, всички мъже от обкръжението й се отстраниха. Никълъс, ставаш неприятен. Силина премина в атака. За теб без друго няма значение кой е той. Болно ми е да го призная, но напоследък ти липсва плам. Какво да си мисля, освен че вече не ме искаш? Това бе неговата възможност да отрече всичко. Но моментът бе пропуснат. За какво ти е всичко това? Гласът му бе станал рязък. Заради проклетия бал. Това ли е? Не, разбира се. Отговори тя възмутено. Значи не е. Мислиш, че можеш да ме накараш да те заведа там утре вечер, като ми разказваш тази приказка. Няма да стане скъпа. Неговото колосално е го заплашваше да я погуби. Какво самомнение? мнение? Той просто не можеше и да помисли, че тя би предпочела някой друг пред него. Тъмните вежди на Николас се вдигнаха очудено. Силина ужасено си даде сметка, че бе изразила мислите си на глас. Беше шокирана, но се стегна. Е, така е, каза тя твърдо и се върна до камината. Селина крачеше напред-назад пред огъня. Топлината му отговаряше напълно на градуса на гнева й. Николас не заслужаваше да го обичат. Глава 2. Дворецът на Малари на Гровнър Скуер бе ярко осветен. Повечето от обитателите му бяха в спалните си, готвиха се за бала на Дук и Дукеса Шепфърт. Слугите бяха по-заети от обикновено и тичаха от единия до другия край на двореца. Лорд маршал настояваше вратовръзката му да бъде колосана по-плътно. Лейди Клер искаше лека закуска. През целия ден и бе прекалено нервно, за да яде. Лейди Даяна се нуждаеше от горещ посид звезда, да я поуспокои. Господ да благослови нея. Първия й сезон и първия й бал. Не беше хапнала нищо цели два дена лорд Травис не можеше да намери новата си плесирана риза, без някой да му помогне. Лейди Ейми просто се нуждаеше от ободряване. Само тя от цялото семейство не можеше да отиде на бала, защото бе още малка. Даже за бал с маски, където все едно нямаше да я познаят. Каква досада е да си на 15, звезда по сет, англ, горещо питие, приготвено от подсладено мляко, вино и подправки. Бележка на преводача, от всички готвещи се за бала, само лейди Реджина Аштън не беше дъщеря на лорд Едуард Малари. Тя беше негова племенница и първа братовчетка на многобройната му челят. Разбира се, лейди Реджина си имаше прислужница да й носи каквото потрябва, но тя очевидно не го правеше, защото никой не бе виждал и двете повече от час. Часове наред къщата бръмчеше като кошер от работа. Лорд и леди Малари бяха почнали да се готвят много по-рано, защото бяха поканени за официалната вечеря, дава преди бала за шепа от брани гости. Те тръгнаха преди малко повече от час. Двамата братя Малари щяха да придружават сестрите си и братовчетката. Това бе голяма отговорност за младежите. Единият току-що завършил университета, а другият все още студент. До днес маршал Малари не се бе надявал да придружава някоя от момичетата на семейството. Неочаквано една приятелка го помоли да дойде в каретата им. Да получиш такава молба, именно от тази дама си беше истински късмет. Откакто я видя за пръв път миналата година, той бе лудо влюбен в нея. Беше си дошъл от дома за празниците. Тя не го окоръжи дори с една дума. Но сега той бе на 21, бе завършил училище и бе станал самостоятелен мъж. Е, сега можеше да се отдели в самостоятелно домакинство, ако поиска. Можеше да поиска ръката на някоя дама и да се ожени. Чудесно е да достигнеш пълнолетие. Леди Клер също мислеше за възрастта. Тя беше 20 годишна и това бе ужасно, както и да го разглеждаш. Този сезон ни беше трети и тя нито си бе намерила съпруг, нито даже се бе сгодила. Имаше няколко предложения, но никой от кандидатите не можеше да се обсъжда сериозно. О, тя беше доста хубавичка. Русокоса, с бяла кожа. Всичко и беше русо и това бе проблемът. Тя бе просто хубавичка. Нямаше нищо общо с поразителната красота на братовчетката Реджина. В компанията на това по-младо момиче преставаха да я забелязват. Тежка съдба. Тя трябваше да се появява заедно с Реджина вече втори сезон. Клер бе е досана. Братовчетката трябваше вече да се е омъжила. Имаше десетки предложения. И не, че не искаше. Тя като че ли силно го желаеше, изглежда сякаш по-отчаяно от Клер искаше да се задуми. Но по една или друга причина всички предложения биваха отклонявани. Даже обиколката на Европа не й донесе съпруг. Реджина се бе върнала в Лондон миналата седмица и продължаваше да търси. Тази година в групата на съперниците се включваше и Даяна, родна сестра на Клер. Малко й оставаше да навърши 18 и беше редно да я накарат да чака една година, преди да се появи в обществото. Но родителите им считаха, че Даяна е пораснала достатъчно и може да се позабавлява. Изрично и забранено, обаче, да мисли сериозно за какъвто и да било млад мъж. Беше и рано да се омъжва, но иначе можеше да се забавлява както си иска. Клер си мислеше с нарастващо раздразнение – Следващият номер на родителите им щеше да бъде представенето в обществото на Ейми, щом навърши 16. Сега тя бе на 15. Можеше да си го представи. До година, ако не се е омъжила до тогава, Клер ще трябва да се състезава и с Даяна, и с Ейми. Също като Реджина, Ейми бе поразително красива с тази нейна мургава кожа, каквато имаха много малко хора от семейство Малари. Клер трябваше да си намери съпруг този сезон, ако ще това да изтрува живота. Клер едва ли можеше да си представи, че красивата и братовчетка се измъчва от същите мисли. Реджина Аштън се взираше в образа си в огледалото, докато Мек, прислужницата, навиваше дългата и черна коса, за да намали дължината й и да й направи модна прическа. Реджина не виждаше нито леко скосените си очи с техния стъписващ кобалтово син цвят, нито леко нацупените си пълни усни, нито малко прекалено бялата кожа, която контрастираше така драматично с черната и коса и с дългите черни като сажди мигли. Виждаше мъже, легиони мъже, французи, швейцарци, австрийци, италианци, англичани. И се чудеше защо още не е омъжена, а не беше и да не е опитвала. Реджи, както често я наричаха, можеше да избира между толкова много мъже, че то си беше за чудене. Даже беше смущаващо. Тя беше сигурна че би могла да бъде щастлива поне с една дозина от тях. За две дозини си беше помислила, че се влюбва. Множеството просто не ставаха по една или друга причина. Но онези, които според Реджи бяха подходящи, войчовците й отхвърлиха. Ох, тежко е да имаш четирима войчовци, които много те обичат. Тя майче ги обожаваше. И четиримата. Джейсън, сега 45 годишен, бе станал глава на семейството на 16 години и бе поел отговорността за тримата си братя и за сестра си, майката на Реджи. Джейсън вземаше отговорностите си на сериозно, понякога дори прекалено сериозно. Въобще той си беше сериозен човек. Едуард бе пълна негова противоположност, веселяк, безгрижен и отстъпчив, с живо чувство за хумор. С една година по-млад от Джейсън, Едуард се бе оженил за Леле Шарлот на 22 години и беше изпреварил Джейсън значително. Имаше пет деца, три момичета и две момчета. Братовчедът Травис, 19 годишен, беше на възрастта на Реджи. От деца бяха играли заедно с единствения син на Войчо Джейсън. Мелиса, майката на Реджи, беше много по-малка от двамата си големи братя, с почти 7 години. Но две години след нейното раждане бе роден Джеймс. Джеймс бе дивият брат. Бе пратил всичко по дяволите и бе поел свой собствен път. Сега бе на 35 години. Името му не биваше даже да се споменава. За Джейсън и за Едуард той изобщо не съществуваше. Но Реджи си го обичаше, въпреки ужасните му грехове. Липсваше и много, и тя се срещаше с него тайно. За последните 9 години го бе виждала само 6 пъти. Последната им среща бе преди 2 години. В интерес на истината Антони бе любимият и Войчо. Освен Реджи, Ейми и майката на Реджи, само той имаше тъмната коса и кобалтово сините очи на прапрабабата на Реджи. Шушукаше се, че тя била циганка. Никой от семейството не би потвърдил този скандален факт, разбира се. Може би Тони беше любимец, защото беше безгрижен като нея. 34-годишният и изтърсакът на фамилията и беше повече брат, отколкото Войчо. Той беше и най-известният женкар в обществото, откакто брат му Джеймс бе напуснал Лондон. Колко забавно! Но докато Джеймс можеше да бъде безмилостен и по много неща приличаше на Джейсън, Антони бе надарен с някои от качествата на Едуард. Той бе ослепително елегантен, скандален чаровник. Не даваше пет пари за мнението на когото и да било относно себе си, но по свой начин правеше всичко възможно, за да зарадва хората – на които държеше. И четиримата войчовци се отнасяха към нея повече като към дъщеря, отколкото като към племеница, защото я бяха отгледали след смъртта на родителите й. Тогава Реджи беше само на две години. Откак навърши шест, те буквално си я бяха поделили. Тогава Едуард, Джеймс и Антони вече живееха в Лондон. Тримата се изпокараха с Джейсън, който настояваше тя да си остане на село. Накрай той отстъпи, и позволи да живее 6 месеца от годината при Едуард, където можеше да вижда често двамата си по-млади войчовци. Когато Реджи навърши 11 години, Антони се почувства достатъчно възрастен и поиска тя да живее и при него. Отпуснаха му летните месеци, отделени само за игра. Той с радост прие да превръща всяко лято ергенската си къща в семейен дом. Това ставаше лесно. С Реджи пристигаха прислужницата, дойката и говернантката. Два пъти седмично Антони и Реджи вечеряха с Едуард и семейството му. Макар да държеше толкова много на семейния живот, Антони не пожела да се ожени. Оставаше си Ерген. След дебюта на Реджи в обществото, вече не беше редно тя да прекарва част от годината с него и двамата се виждаха само от време на време. О, хайде, мислеше си тя, скоро ще се омъжа. Не, че искаше точно това. Тя с голямо удоволствие би си поживяла още няколко години. Но войчовците и го искаха. Мислеха си, че тя мечтае да си намери подходящ съпруг и да свие семейно гнездо. Всички млади момичета искали точно това. Събраха се да обсъдят въпроса. Реджи декларира многократно, че не е готова да напусне лоното на семейството, но техните добри намерения взеха връх и тя най-после се предаде. От този момент нататък Реджи направи всичко, зависещо от нея да им огоди, защото ги обичаше толкова много. Водеше им кандидат след кандидат, но най-малко един от войчовците все не харесваше нещо от тях. Тя продължи издирването из Европа, но вече беше уморена до смърт от това критично взиране във всеки срещнат мъж. Не можеше да се сприятели с никого. Не можеше да се забавлява. Всеки мъж трябваше да бъде подложен на внимателна дисекция и анализ, за да се изясни дали става за съпруг и дали именно той не е онова митично същество, което всички войчовци биха одобрили. Беше почнала да си мисли, че такъв мъж няма и отчаяно се нуждаеше от почивка след натрапчивото търсене. Искаше да се срещне с Войчо Тони. Единствения, който би е разбрал и би се застъпил за нея пред Войчо Джейсън. Но когато се върна в Лондон, Тони беше на гости при приятел в провинцията и се прибра чак предната вечер. Този ден, Реджи се отби два пъти при него, но и двата пъти той бе излязал и тя му остави бележка. Сигурно вече я е получил. Тогава защо не идва? Точно когато си помисли това, пред къщата спря кола. Реджи се засмя весело и звучно. Най-после. Какво? Поиска да знае Мек. Още не съм свършила. Трябва да разбереш, че не е лесно да се скрие тази твоя коса. Пак ще кажа, че трябва да я подстрижеш. И аз, и ти ще си спестим много време. Зарежи това Мек. Реджи скочи. По пода се разпиляха фуркети. Войчо Тони дойде. Чакай, къде тръгна в този вид. Мек беше бясна, но Реджи не й обърна внимание и изхвъркна от стаята. Не я спря и силният вик на Мек Реджина Аштън. Тя стигна чешком до стълбата към главния хол на долния етаж и изведнъж осъзна, че е полугола. Дръпна се бързо назад и се прикри за тъгъла, решена твърдо да чака, докато чуе гласа на войчо си. Но вместо него чу някакъв женски глас, надзърна боязливо и задъгала и с огромно разочарование видя иконома да приема не Войчо Тони, а някаква дама. Спомни си, че това е Лейди Еди Кояси, с която се бе запознала в Хайт Парк преди няколко дни. Къде по дяволите седя на Тони? Точно в този момент Мек я сграбчи за ръката и я повлече обратно по коридора. Вярно, Мек си позволяваше някои неща, но в това нямаше нищо чудно. Тя и тез бяха до Реджи от как се помнеше. Питам се дали някога ще видя нещо тъй скандално като теб, застанала там само по бело. Хокаше я мек, докато я настаняваше отново на стола пред малката туалетка. Учили сме те на други маниери. Мислех, че е Войчо Тони. Това не е извинение. Зная, но трябва да го видя тази вечер. Ти знаеш защо, Мек? Само той може да ми помогне. Ще пише на Войчо Джейсън и едва тогава ще мога най-после да си отдъхна. И какво според теб може той да каже на Маркиза и да ти помогне? Реджи се ухили. Имам намерение да им предложате да ми намерят съпруг. Мек поклати глава и въздъхна. Няма да харесаш мъжа, който те ще ти изберат моето момиче. Може би, но вече не давам пет пари, настоя тя. Би било хубаво сама да си избера съпруг, но разбрах много бързо, че моят избор няма значение, ако човекът не отговаря на техните понятия. Цяла година вече съм на показ. Ходих на толкова гости, на толкова балове и на толкова голяй, че вече ги намразих. Никога не съм мислила, че ще изрека такива думи. Ох, нямам търпение да потанцувам на първия си бал. Разбирам те, мила, успокояваше Емек. И тъй като Войчо Тони ме разбира и има желание да ми помогне, това е всичко, което искам. Да се оттегля в провинцията, да заживея пак спокойно, с или без съпруг. Не ми трябва нищо повече. Ако смогна да намеря подходящия мъж тази вечер, ще се омъжа за него още утре, ще направя всичко, за да се спаси от светската суета. Но тъй като знае, че това няма да стане, ми остава само едно – да възложа на войчовците си да го намерят. Доколкото ги познавам, това ще трае с години. Те никога няма да се споразумеят, нали разбираш? Междувременно аз ще се върна от дома, в Хавърстън. Не виждам какво е това нещо, което може да направи Войчо ти Тони, а ти не можеш да го направиш. Не се страхуваш от маркиза. Само да поискаш, можеш по всяко време да го омотаеш около малкото си пръстче. Не си ли го правила много пъти вече? Просто му кажи колко си нещастна и той ще. Не мога да го направя. Не бих могла да накарам Войчо Джейсън да помисли, че ме е направил нещастна. Той никога няма да си го прости. С това добро сърце, само си вредиш моето момиче промърмори Мек. Значи ще продължиш да живееш така нещастна. Не. Виж, за това искам Войчо Тони най-напред да пише на Войчо Джейсън. Ако го направя аз и той настои да остана тук, какво ще правя? А ако те се присмеят на писмото на Тони, ще знае, че този план няма да мине. Ще ми остане възможността да измисля нещо друго. Е, сигурна съм, че до вечера ще видиш лорд Антони на бала. Не, той ненавижда баловете. Дори да умира, няма да отиде на бал. Даже заради мен. Каква досада! Сигурно това ще трябва да почака до утре. Мек се намръщи и погледна настрани. Какво има? Знаеш нещо и не си ми го казала. Реджи настояваше за отговор. Мек свира мене. Само? Само, че лорд Антони вероятно е заминал сутринта и няма да се върне до 3-4 дена. Но ти можеш да почакаш до тогава. Кой ти каза, че заминава? Чух случайно лорд Едуард да казва на жена си, че маркизът пратил да го повикат. Пак ще го мъмрят за някаква пакост. «Не!» извика Реджи отчаяно. «Ти не мислиш, че вече е заминал, нали?» «Не, не мисля!» Мек се охили. Този хаймана няма да хукне през глава, за да се изправи пред по-големия си брат. Сигурна съм, че ще отлага пътуването колкото може по-дълго. Тогава трябва да го видя тази вечер. Великолепно! той може да убеди Войчо Джейсън лично. Така ще е по-добре, отколкото с писмо. Но ти не можеш да отидеш у лорд ни сега, възрази Мек. Вече е почти време да тръгваш за бала. Тогава облечи ми бързо роклята. Тони живее само на няколко преки от тук. Ще взема каретата и ще се върна преди братовчедите да се приготвят за тръгване. Когато Реджи изтича по стълбата след няколко минути, другите вече бяха готови и я чакаха. Това беше неприятно, но не и страшно. Щом влезе в гостната, тя се усмихна бегло за поздрав на всички и дръпна най-големия си братовчет на страна. Маршал, ужасно много ми е неприятно, че трябва да те моля за това, но бих искала да взема каретата за няколко минути, преди да тръгнем. Какво? Тя шепнеше, но неговото възклицание обърна всички погледи към тях. Реджи въздъхна. Честна дума, Маршал, няма нужда да се държиш като че ли съм ти поискала живота. Маршал, тутък си осъзнал, че ги наблюдават и е ужасен от това, че за миг си е изтървал нервите, възвърна цялото си достоинство и каза с най-разумния възможен тон. Вече те чакахме 10 минути. Да не би да искаш да чакаме още. До ушите стигнаха гневните възклицания на другите трима, но Реджи не удостои даже с поглед братовчевите си. Маршал, ако не беше важно, не бих те молила. Няма да се забавя повече от половин час. Е, не повече от час, сигурна съм. Трябва да видя Войчо Антани. Не, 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 отсече Даяна, без да повиши глас. Как можеш да искаш това без да си помислила, Реджи? Изобщо не ти прилича. Ще закъснеем заради теб. Вече трябва да тръгваме. Глупости, отговори Реджи. Не искате да цъфнете там първи, нали? Но не искаме да пристигнем там и последни, включи се свъдливо Клер. Балът ще започне след половин час. Имаме време точно колкото да стигнем до там. Какво толкова е станало, че трябва непременно да видиш Вуйчо Антани тъкмо сега? Това е мой личен проблем. И не може да чака. Той тръгва за Хавърстън утре сутринта и няма да мога да говоря с него, ако не тръгна веднага. Докато се върне, каза Клер. Защо да не може това да почака до тогава? защото не може. Реджи огледа братовчедите си, изправени срещу нея. И Лейди как и беше името, която изглеждаше не по-малко раздразнена и отстъпи. Е, какво пък? Ще се задоволя с Файтон, маршал, само прати някого от слугите да ми го повика. И ще дойда при вас на бала, щом свърша. И дума да не става. Маршал беше ядосан. Братовчетка му все се опитваше да му погоди такива глупави номера, защото беше най-голям и всеки път можеше да си има неприятности. Но този път не, той бе готов да се закълне. Беше по-голям и по-умен и нямаше да й позволи да го баламосва както обикновено. Маршал каза твърдо. Уличен в Айтунджия. Нощем. Опасно е и ти го знаеш, Реджи. Травис може да ме придружи. Но Травис не желае. Побърза да отговори въпросният компаньон. И не се опитвай повече да ми правиш такива номера, Реджи. Освен това, нямам никакво намерение да закъснявам за бала. Моля те, Травис? Не. Реджи огледа всички тези безчувствени лица. Нямаше да отстъпи. Тогава няма да дойда на бала. И без това не исках да отивам. О, не! Маршал поклати строго глава. Познавам те прекалено добре, скъпа братовчетки. Щом излезем от тук, ще се измъкнеш от къщата и ще отидеш пешал вуйчо Антани. Татко ще ме убие. Не съм толкова глупава, Маршал, успокой го язвително тя. Ще изпратя на Тони още една бележка и ще чакам да дойде тук. А ако не дойде, натърти Маршал. Той има да върши по-важни неща, отколкото да хуква, щом му подсвирнеш. Може даже да не си е вкъщи. Не, идваш с нас и толкова. Няма да дойда. Ще дойдеш. Може да вземе моята карета. Всички погледи се обърнаха към гостенката. Кочияшът и прислужникът ми работят от години при мен. Може да им се доверите, за да я придружат докъдето трябва и после да я доведат на бала. Усмивката на Реджи бе ослепителна. Знаменито! Вие сте моята спасителка, лейди! Едингтън, отговори дамата. Запознахме се преди няколко дена. Да, в парка. Сега си спомних. Ужасна съм с имената. С толкова много хора се запознах тази година. Не зная как да ви благодаря. Няма за какво. Щастлива съм да услужа. Селина наистина бе щастлива. Бог вижда, всичко би направила за тях. Стигаше и че бе принудена да се задоволи с маршал за компаньон на бала на сезона. Но от дозината мъже, на които бе пратила писъмца тази сутрин, само той не й бе отказал под някакъв предлог. Малари бе по-млад от нея и се бе оказал единствената възможност. И ето е сега в центъра на семейната свада заради тази малка пикла. «Хайде, маршал!» каза Реджи. Сега без друго не можеш да възразяваш. «Не, мисля, че не!» каза той неохотно. Само помни, че каза половин час, братовчетки. Добре ще е да бъдеш у Шепфърт, преди татко да забележи, че те няма. Иначе ще стане страшно, знаеш го. Глава трета Реджи седеше срещу Войчо Антони в дневната и го гледаше внимателно. Но аз говоря сериозно, Тони, възкликна тя. Как можеш да се съмняваш в мен? Тони, това е повече от наложително. Само той от войчовците настояваше Реджи да се обръща към него на малко име. Наложи се да чака 20 минути, докато го събудят. Целият ден играл, комари пил в клуба. След това се прибрал и се повалил в леглото. Пропиля още 10 минути, докато се опитваше да го накара да разбере колко сериозно говори. 30 минути се бяха изнизали, а тя още не бе започнала. Маршал щеше да я убие. Спокойно, котенце. Няма да мине и седмица и старият весел Лондон ще започне да ти липсва. Ако искаш да си починеш, кажи на малкия Еди, че си болна или нещо от сорта. Само няколко дена ще прекараш в стаята си и ще ми бъдеш благодарна, че не съм взел на сериозно молбата ти. Цяла година само съм се веселила. Продължи решително, Реджи. Пътувах от една парти към друго, от една държава в друга и не само самоморена от безкрайни забавления, Тони. Успях горе-долу да ги понеса. Даже не искам да прекарвам целия сезон в Хавърстън. Само няколко седмици, колкото да се съвзема. Този лов на съпрузи ще ме умори. Наистина. Никой не е казал, че трябва да се омъжиш за първия срещнат котенце, каза спокойно Антони. Първия срещнат ли? Тони, та те бяха стотици трябва да знаеш, че вече ме наричат студената риба. Кой те нарича така за Бога? Прозвището напълно ми приляга. Бях студена и рязка. Налагаше се да бъда, защото не съм съгласна да давам надежди на един мъж, щом няма надежда. За какво по дяволите говориш? Попита Антони рязко. Доста време преди да свърши миналия сезон на Ехсър Джон Додели. Този стар негодник. И за какво го не е? Е, за съветник, така да се каже, този стар негодник, както ти го нарече, познава всички. И знае всичко, каквото може да се знае за всеки. След като шестият ми сериозен кандидат не отговори на високите изисквания, твоите и на братята ти, почувствах, че няма смисъл да изтърпя още веднъж всичко това, да преживявам нови разочарования и да разочаровам други млади мъже. Платих на Додели, за да следи всяка моя връзка. Той имаше списък на всички неща, които ти и братята ти може да не харесате у един мъж и поклащаше глава отрицателно по адрес на всеки мъж, с когото ме запознаваха. Това ми пестеше време и разочарования, но ми спечели оня странен прякор. Тони, невъзможно е. Мога да угодя на Джейсън, но не и на теб. На теб, но не и на Едуард. Слава Богу, Войчо Джеймс не е тук, за да изказва мненията си. Под синьото небе няма човек, от когато всички да бъдете доволни. Това е абсурдно, запротестира той. Сега се сещам най-малко за дози на много подходящи. Дали, Тони? попита тихо тя. Наистина ли би искал да се омъжа за някого от тях? Той направи тъжна гримаса, след това внезапно се ухили. Не, не мисля. Значи разбираш в колко трудно положение се намирам. Но не искаш ли да се омъжиш, Котенце? Искам, разбира се и съм сигурна, че човекът, когато ти и братята ти ще намерите, ще ме направи много щастлива. Какво? Той е стрелна с поглед. О, не, не си сигурна. Не можеш да стовариш тази отговорност на моите плещи, Реджи. Добре тогава. Ще го оставим на Войчо Джейсън. Не ставай глупава. Той ще те накара да се омъжиш за някой ти като него. Хайде, Тони, знаеш, че не е вярно. Реджи се ухили. Добре, добре, край на това. Изръмжа той. Разбери, Тони, поне няма да ми се налага да преценявам всеки срещнат мъж. Искам пак да се забавлявам, да мога да говоря с всеки, без да го анализирам, да танцувам, без да се питам дали партньорът ми е подходящ за съпруг. Стана така, че щом погледна някой мъж, се питам, дали ще се омъжа за него. Бих ли могла да го обичам? Дали ще е толкова добър и мил към мен, както. Тя млъкна и се изчерви. Както. О, сигурно се досещаш, каза тя с въздишка. Аз сравнявам всеки мъж с теб и с другите си войчовци. Не мога другояче. Почти ми се иска всички вие да не ме обичахте толкова много. Разглезили сте ме ужасно. И сега искам съпругът ми да представлява комбинация от всички вас. Той беше на път да избухне в смях и тя загуби търпение. Мислиш, че е смешно, нали? Но аз не мога да си те представя изправен пред такъв проблем. И ако не ми дадете възможност да си отдъхна, ще се опитам да отида при Вуйчо Джеймс и да го накарам да ме махне от тук. Антъни изведнъж изтрезня. Макар че бе най-близък с Джеймс, също беснееше и не одобряваше направеното от браци. Не говори така, Реджи, предупреди я той. Въвличането на Джеймс в това ще направи нещата още по-лоши, няма да ги облегчи. Тя безмилостно усили натиска. Тогава ще кажеш ли на Вуйчо Джеймс? че искам да си отида от дома за известно време. Че търсенето на съпруг ме е довършило и че ще чакам, докато вие тримата се споразумеете за кого трябва да се омъжа. Зарежи това, Реджи. Джеймс няма да хареса това повече от мен. Трябва да направиш избора си сама и да намериш човек, когато обичаш. Вече опитах. Настъпи неловка тишина. Антони се намръщи. Лорд Метхърст беше един помпозен задник. Откъде можех да зная? Мислех си, че точно той е подходящия човек. Хайде, стига за моето влюбване. Можеше да се омъжиш за Нюел, ако Еди не беше убеден, че той ще бъде ужасен баща. Тони продължаваше да се мръщи. Добре да е, Войчо Едуард беше прав, да. Пак ще ти кажа. Стига за моето влюбване. Ти без друго знаеш как да потиснеш всеки мъж, котенце. Ние само ти искахме доброто, нали разбираш? Зная го и ви обичам за това. Просто съм сигурна, че ще обожавам когото и да било, щом тримата сте решили, че ще бъде идеалният съпруг. Наистина ли? Той се ухили. Но аз не съм толкова сигурен. Например, ако Джейсън се съгласи, той решително ще търси човек, който по нищо да не прилича на мен. Анта я дразнеше. Ако имаше човек, който не би одобрил някого заради приликата с него, то това бе самият Тони. Тя се засмя. Е, ти знаеш, че винаги можеш да преобразиш моя съпруг Тони. След като се омъжа. Глава четвърта. Пърсивал Олдън извика триумфално и подкара коня към края на Грин парк от към Пикадили. Дължиш ми 20 лири, Ник. Извика той през рамо към Виконта, който яздаше зад него. Никала Сидън отправи мрачна гримаса към Пърси. Поведоха конете на разходка в кръг. Двамата приятели бяха дошли току-що от Будълс след превъзходна партия карти. Там Пърси спомена за новия си черен жребец. Николас бе доста пиян, прие предизвикателството и накараха да доведат конете им. Можехме да струшим шантавите си вратове, знаеш ли? Произнесе Николас съвсем разумно, макар че виждаше почти двойно. Напомни ми да не го правя пак, нали? Пърси си мислеше, че това е ужасно смешно и започна да се смее толкова силно, че почти загуби равновесие. Сякаш някой може да те спре да направиш каквото си намислил, особено когато си на градус. Но карай да върви, стари приятелю. Утре сигурно няма да помниш тази безумна лудория, пък и да си я спомняш, няма да повярваш на памета си. Ах, къде в проклетия пъкъл се е дянала тази месечина, когато е толкова нужна? Никълъс погледна нагоре към сребърното кълбо, което тък му се подаваше иззад един облак. Виеше му се свят. Проклятие, Надбягването трябваше да го отрезви поне малко. Той спря несигурния си поглед върху приятеля си. Колко искаш за това животно, Пърси? Не искам да го продавам. С него ще печеля и други надбягвания. Колко? Повтори опорито Никалас. Платих за него 250, но... 300. Не се продава. 400. О, хайде, Ник! Запротестира Ник. 500. Утре сутринта ще ти го изпратя. Никала се ухили доволно. Трябваше да вдигна до хиляда. Пърси му върна гримасата. Но пък зная къде мога да купя брат му за 250. Пък и не искам да печеля от теб. Никала се засмя. Прехосваш си таланта, Пърси. Трябва да си намериш работа на пазара, Смитфилд, като продавач на конско месо. И да дам на скъпата си майка още един повод да проклина деня, в който е родила син. Не, благодаря. Ще продължа да карам както си знам и да давам възможност на такива като теб, дето много се пазарят, да припечелят понещичко. По-весело е във всеки случай. И като заговорих за веселба, не трябваше ли да се появиш ошепварт тази вечер? По дяволите, изръмжа Николас. Чувството му за хумор бе изчезнало. Защо трябваше да ми напомняш? Моето добро дело за днес. Няма да се показвам там, ако моята малка птичка не се нуждае от подрязване на крилцата, довери Никалас. Ядосалът е, нали? Мислиш ли, че иска да ме накара да ревнувам? Попита обидено Никалас. Ти? Да ревнуваш. И скикоти се пърси. Умирам да доживея до този ден. Можеш да дойдеш с мен и да гледаш какво правя. Ще разиграя на Лейди. Е великолепен спектакъл преди да скъсам с нея. Каза мрачно Николас. Нямаш намерение да извикаш бедния човечец навън, нали? Велики Боже, заради една жена. Не, разбира се, но тя ще си помисли точно това. А аз фактически ще му дам благословията си да остане с нея. И ще я оставя да оплаква глупостта си, защото ще ме види за последен път. Това е нов подход към тези неща, разсъждаваше Пърси. Трябва да запомня и да го опитам. Слушай, защо не ми дадеш благословията си аз да остана с нея? Лейди е хубавица. Пърси погледна през улицата. Так му говорихме за онова там не е ли нейната карета? Никълъс погледна в посоката, към която Кимна пърси. И видя добре познатия кабриолет, боядисан, крещящо в розово и зелено. Не е възможно, промърмори той. Тя по-скоро би умряла отколкото да закъснее за този бал. А той отдавна е започнал. Не познавам друг притежател на толкова елегантна кола. Забеляза Пърси. Отдавна се каня да пребоеди съм и моята в такива цветове. Николас му хвърли ужасен поглед и се загледа пак към улицата. Кой от нашите познати живее на тази улица? Не се сещам за никого. Започна Пърси. Чакай малко. Мисля, че познавам къщата, пред която е спряна. Тя принадлежи на младия малари. Ох, как му беше името. Знаеш го. Неонят дивия, който не се е вясвал с години насам. Другия, дето няма по-добър стрелец от него. А сетих се. Антани, Лорд Антани. Велики Боже, нали не си мислиш, че тя иска да те накара да ревнуваш от него? Даже ти не би посмял да се сдърпаш с него, ник. Никалъс не отговори. Бавно, много бавно, той излезе от парка и прекуси улицата. Ако това беше силина, значи тя справо твърди, че знае къде я е видял. Всяка вечер се връщаше от клуба към къщи по този път. Случи се така, че онази вечер те излязоха от парка близо до края на Пикадили и ако Пърси не бе видял екипажа, той също можеше да не го забележи. Но сега му ставаше все по-любопитно. Дали Силина седи в затворената кола и го чака да мине, без да знае, че той вече е наблизо? Дали не бе успяла да си намери компаньон за проклетия си бал и не бе решила да го завлече там със себе си? не бе възможно да познава Антони Малари. Той и приятелите му, все женкари, се движеха в съвсем отделен кръг и живееха на пук на обществото. Репутацията на Никола също не беше блестяща, но даже той не би искал да го считат за един от онези нехрани майковци. Но тя може някак да се е запознала с Малари. И какво от това? Все едно не би избрала тази вечер измежду всички други, за да виси тук. Балът на Шепфърд беше много важен за нея. През последния месец бе говорила само за него. И все пак, възможно ли беше да е дошла тук на среща с Малари, Никалас спря до бордюра. Оставаха три къщи. Пърси го настигна. Изглеждаше разтревожен. Знаеш ли, не беше кой знае какъв подвиг, че се върнах? Каза сериозно Пърси. Нали не мислиш да направиш някоя глупост? Просто мисля Пърси. Никалас се хилеше. Ако Лейди е там, ще излезе всеки момент. Откъде знаеш? Балът. Може и да закъснее, но няма да го пропусне. Не и тя. Но в края на краищата, може би все пак ще го пропусне. Да, за нея ще бъде много добре да не отиде. Една жена не бива до такава степен да се отдава на нещо, че да престане да забелязва мъжа на живота си. Тя трябва да получи този урок. Не мислиш ли? Да, ясно. Съвсем ясно. Значи няма да повтори тази грешка отново. Монтият! Какво по дяволите си намислил? извика Пърси оплашено. Никалъс не отговори. Надолу по улицата се отвори една врата и вниманието му бе приковано на там. Усмивката му стана още по-широка, когато Селина Едингтън излезе от там. Тя закрепваше на очите си черно домино и бе вдигнала ръце пред лицето си. Но той би разпознал тази черна коса където и да било. Беше в дълга пелерина, поръбена с кожа. И закопчана на шията. На раменете пелерината бе отметната и откриваше красива розова рокля. Никълъс бе стъписан. розово. Тя не обичаше този цвят. Наричаше го презрително цветът на невинността качество, което отдавна бе загубила и за което не съжаляваше. Никълъс предположи, че има намерение да смае докесата на Шепфърт с младостта си. Тя се обърна към мъжа, който стоеше зад нея, и Никълъс разпозна Антъни Малари. Познаваше добре този мургав хубавец. Често го бе виждал по клубовете, макар да не бяха толкова близки познати, че да си говорят. Силина сигурно го намира привлекателен. Николас го признаваше. Е, той пожела късмет. Малари бе по-заклет ерген даже от Николас. Силина никога няма да го заведе пред ултара. Дали си даваше сметка за това? Забавно беше да види как тя прегръща Малари, после го целува бързо. Очевидно той нямаше да я води на бала, защото беше облечен само с домашния си халат. Е, какво си мислиш за всичко това? Попита Пърси смутено и докара коня си по-близо. Това е леди е, нали? Да, и колата се насочва на сам Пърси, тъй че аз тръгвам в друга посока. Направи ми една услуга. Попречи им да обърнат обратно. Колкото можеш по-дълго. По дяволите, какво си намислил? Да закарам леди от дома, какво друго? Никала се позасмя. Ще заобиколя квартала, ще пресека Мейфер и ще се върна на парк Лейн с нея. Чакай ме там. Какъв проклетник си, Ник? Възкликна Пърси. Малари стои точно там. Да, но няма да хукне да ме гони по улиците пеша, нали? И оръжието не му е под ръка, защото току-що се е търкалял с нея. Може и да се порадва на това забавление. Не дей, да Ник. Но Никалъс не беше изтрезнял достатъчно, за да мисли. Смушка коня по улицата в посока към кабриолета и набра скорост, преди да стигне до него. После внезапно обърна към тротуара и смая всички, като препусна точно между къщата и кабриолета, забави леко за момент, грабна силина и я метна на коня. Чудесен номер! Поздрави се той. Ако беше трезвен, не би могъл да го направи по-добре. Зад него се чуха викове но той не забави ход. Жената, преметната напряко през кони му, започна да пищи, но той бързо напъха бялата си копринена кърпичка в устата й и тя млъкна. После върза ръцете из шарфа си. Тя се мяташе толкова силно, че се страхуваше да не я изпусне. Вдигна я, сложи я да седне пред него, метна пелерината върху главата й и я умота здраво. Също като чувал, помисли си той с удоволствие. Когато завиха за тъгъла, и се насочиха към парк Лейн, той се позасмя. Не се чува някой да ни следва, скъпа. Изглежда кочияша ти, Тови ме е познал и е сигурен, че си в ръцете на познат. Той се засмя пак като чу глухите звуци, които тя издаваше под пелерината. Да, знае, че си ми сърдита, Силина. Успокой се, ще можеш да дадеш воля на гнева си, когато те пусна да си вървиш. Утре сутринта. Тя започна пак да се бори, но след няколко мига той спря пред къщата си на Парк Лейн. Пърсивал Олдън вече стоеше от другата страна на улицата, пред тъмния масив на Хайт Парк. Само той видя как Никала сметна вързопа на рамо и го внесе в къщата. Икономът се мъчеше да не показва колко е стъписан. Пърси го последва в къщата и рече. Те даже не се и опитаха да те преследват. О, това означава, че кочияшът ме е познал. Никала се засмя. Сигурно вече е обяснил на Малари, че дамата и аз сме приятели. Още не мога да повярвам, че го направи Ник. Тя никога няма да ти прости. Зная. Сега бъди добро, момче. Последвай ме горе и запали няколко лампи, преди да стоваря багажа си. Той спря и се охили на иконома, който се взираше в краката, висящи от рамото на негова светлост. Тиндъл кажи на камериера да извади вечерния ми костюм. «Искам да изляза след 10 минути. И ако някой се отбие, все едно за какво, кажи му, че съм тръгнал за бала на Шепфърд преди час. Разбира се, милорд. Все пак ще отидеш, така ли?» Попита изумено пърси, докато вървяха с иконома след Никалас. «Но разбира се», отговори Никалас. «Смятам да танцувам цяла нощ» той спря пред една спалня на третия етаж от към задната част на къщата и бързо провери дали там няма нещо, което Силина би могла да щупи в гнева си. Остана доволен, каза на Тиндъл да донесе, ключа и кимна на пърси да запали лампата на камината. Бъди добро, момиче, скъпа и не вдигай много шум. Той е потупа фамилиарно по гърба. Ако се разпищиш или направиш някоя друга глупост, Тиндъл ще бъде принуден да те спре сигурно няма да ти хареса да прекараш следващите няколко часа вързана на леглото. Той махна на пърси да излезе от стаята, преди да я остави на леглото. След това, разхлаби, възела на ръцете й, излезе от стаята и я заключи с меко штракване. Знаеше, че рано или късно тя ще извади запушалката от устата си, но нямаше да бъде наблизо, за да я чуе. Ела, пърси! Имам и други вечерни костюми, ако искаш да дойдеш с мен на бала. Пърси поклати смутено глава и последва Никалас на втория етаж, където се намираха неговите стаи. «Мога и да дойда, но не виждам защо ще отиваш на Бала, щом тя няма да е там. Това е венецът на творението». Никалас се засмя. «Какъв смисъл има Лейди е да отсъства от Бала, ако утре най-скъпите й приятели не й кажат, че съм танцувал от пристигането до тръгването си?» «Това е жестоко, Монтият. Не е по-жестоко, отколкото тя да ме изостави заради Малари» но ти не даваш и пет пари за това. Подчерта Пърси раздразнен. Не, не давам. И все пак, това заслужава някаква реакция, нали? В края на краищата, дамата би била съкрушена, ако не направя нищо. Ако тя можеше да избира между твоите реакции, Монтият не мисля, че би избрала точно тази. О, хайде! По-добре това, отколкото да извикам малари на дуел. Не мислиш ли? Небеса, да! Пърси наистина бе ужасен. А и ти не би се изправил срещу него. Така ли мислиш? Промърмори Никалас. Е, може би не би го направил. В края на краищата, той има по-голям опит от мен. Но ние никога няма да разберем, нали? Глава пета. Реджи не беше изплашена. Чудостатъчно, за да разбере, че човекът, който я отвлече, е благородник. Предполагаше, че кочияшът на нейната кола го е познал. Значи той нямаше намерение да изтори зло. Не, нямаше да я наранят. Друго нещо караше Реджи да се усмихва доволно и хитро. Човекът бе направил ужасна грешка. Беше я помислил за друга и я бе нарекал Силина. И каза: Това съм аз, като че ли тя трябваше да познае гласа му без усилие. Силина! Какво бе накарало този човек да помисли, че тя е Силина? Той просто я вдигна от тротуара. Тогава какво го е накарало? Кочияшът ме позна. Велики Боже! Леди Едингтън. Той е познал кабриолета и ме е взел за Леди Едингтън. Безценна ситуация. Той ще отиде на бала на Шепфърт и в Оло. Там се оказва Леди Едингтън с братовчедите на Реджи. О, как и се искаше да види лицето му тогава. Точно такъв номер можеше да изиграе на някого преди година-две. После ще дотича за пахтян в къщи, пълен с пламенни извинения и ще я моли за прошка. Ще я умолява да не казва на никого тя ще трябва да се съгласи, за да опази репутацията си. Ще отиде на бала и ще каже просто, че се е задържала при Войчо Антони повече, отколкото е имала намерение. Никой няма да узнае, че е била отвлечена. След като извади кърпичката от устата си и си развърза ръцете, тя се опъна на леглото, съвършено спокойна. Наслаждаваше се на приключението. Не и беше за пръв път, в никакъв случай, през целия си живот бе имала приключения. Първото бе на 7 години, когато пропадна през следа в езерото Хавърстън и щеше да се удави, ако един от конярите не я бе чул да вика и не я бе издърпал на сухо. През следващата година същото момче я спаси от един глиган, от който тя бе избягала на едно дърво. Момчето бе ранено, но оздравяваше бързо и с удоволствие разказваше на приятелите си за драматичното спасение. А на нея и забраниха да ходи в гората цяла година след това. Не. Даже почти религиозното посвещаване на нейните войчовци на възпитанието й не можа да попречи на съдбата. За 19 години Реджи бе видяла повече приключения, отколкото повечето мъже виждаха през целия си живот. Тя разглеждаше с усмивка своя елегантен временен затвор. Знаеше, че младите жени мечтаят за приключения, умират да бъдат отвлечени от хубав мъж на кон а тя беше преживяла по същество две истински приключения и авантюрата от тази вечер бе второто. Преди две години, когато бе на 17 години, по пътя към батя нападнаха трима маскирани разбойници. Най-храбрият от тях я отвлече. Слава Богу, най-големият и братовчет, смелият Дерек, бе в каретата този ден, взе един от конете от впряга, препусна бясно след разбойника и спаси Реджи от каквото там се канеше да и направи. А преди това, когато бе на 12 години, тя преживя и морско приключение. Отвлякоха я е за цяло лято. Преживя ужасяващи морски бури и даже една невероятна битка. Е, и сега преживяваше приключение, но този път то бе забавно и сравнително безопасно. Изведнъж тя седна изправена в леглото. Вуйчо Тони, той знае за всичко това. Вече не й беше забавно. Ако узнае кой я е отвлякал, той ще пристигне и ще разбие вратата. Клюките няма да имат край и това ще я довърши. Антони Малари няма да позволи всичко да свърши просто така. Ще извика на дуел горкото момче и ще го убие, без да пита по погрешка ли е станало отвличането или не. Реджи стана и се заразхожда боса из стаята. Боже Господи, положението ставаше ужасно. Тя продължи да крачи. Отвличаше си вниманието, като разглеждаше внимателно стаята. Декорацията бе в убито зелено и кафяво. Мебелите бяха в стил Чипандел звезда. Пелерината й бе метната на един стол, пред него бяха пантовките й. Маската й бе захвърлена на тапицираната седалка. Единственият прозорец гледаше към някаква тъмна градина, пълна със сенки. Тя си поправи прическата пред огледало в рамка от листа и цветя в стил рука и звезда-звезда. Звездац хиппендале, англ стил в изработката на мебели. Характеризира се с изящни извита линии и украса рококо. Наречен е така по името на Томас Схип Пенделе. 1718-1779. Английски майстор на мебели. Бележка на преводача, звезда-звезда Роцейле, Фере, стил в украсата от времето на Луи 15 римско. Характеризира се със сложен растителен орнамент бележка на преводача, Реджи се чудеше дали Тиндъл наистина би я вързал и би затъкнал устата и с нещо, ако започне да вика за помощ. По-добре да не опитва. Чудеше се също, защо на Ник му потребва толкова много време, за да установи грешката си. Майсенският часовник на камината продължаваше да брои минутите с тиктакане. Никала се наблюдаваше как танцува с някакъв франт, облечен в ярко-зелен сатен. Виолетовата вечерна, рокля на Силина бе в рязък контраст. С тези цветове двойката нямаше как да остане незабелязана от някого, въпреки навалицата на дансинга. Подяволите, изръмжа Калас. Пърси, застанал до него, се изрази по-ясно. О, мили Боже, ти наистина отиде и го направи, нали? Знаех си, че не бива да се захващаш с това, но ти отида и наистина го направи. Млъква и пърси. Добре де, това е тя, нали? Тогава коя за бога е оная птичка, затворена в кафе за у вас? Ти си откраднал любовницата на Малари, не е ли така? Той ще те убие, Ник, съобщи му Пърси. Ще те пречука като две и две четири. Точно това ще направи. Никълъс бе готов да убие слабонервния си приятел. Продължаваш да пееш песничката си, значи? Какво толкова ще стане? От всичко това може да произлезе само едно да се изправя срещу словесния порой на една вбесена жена, която не съм изървал до сега. Лорд Малари няма да ме извика на дуел заради глупава грешка като тази. Някой да е пострадал в края на краищата. Репутацията на дамата Ник започна пърси. Ако се разчуе, как ще се разчуе? Размърдай си мозъка, момче. Ако е любовница на Малари, тя няма репутация за губене. Искам да знае обаче, какво диреше тя в кабриолета на Леди Едингтън. Николас въздъхна. Неразбран, несправедливо обиден мъжкар. Май ще е най-добре да си отида от дома и да я освободя, която и да е. Трябва ли ти помощ? Охили се пърси. Много съм любопитен да разбера, коя всъщност е тя. Едва ли ще е в настроение да си побъбри с теб? Подчерта Николас. Ще съм голям късметлия, ако се отърва само с някоя ваза, запратена по мен. Е, сигурно можеш да се справиш сам, благодаря ти. Утре ще ми разкажеш всичко, нали? Знаех си, че така ще кажеш, каза кисело Никълъс. Препусна към къщи колкото можеше по-бързо. Вече бе съвсем изтрезнял и съжаляваше дълбоко за всичко. Молеше се мистериозната дама да има чувство за хумор. Тиндъл му отвори и взе на металото шапката и ръкавиците. Някакви проблеми, попита Никълъс. Знаеше си, че списъкът ще е дълъг. Никакви, милорд. Нямаше ли шум? Не. Никълъс пое дълбоко дъх. Тя сигурно пазеше гнева си за него. Тиндъл, каретата да е готова пред къщи. Заповяда той и се заискачва по стълбите. Третият етаж бе тих като гробница. Слугите рядко се мяркаха тук след свечеряване хубавата камериерка Луси, на която бе хвърлил око напоследък, не би дръзнала да се качи горе, освен ако не я пратят за нещо. Неговият камериер Хари сигурно вече спеше на втория етаж и не очакваше господаря си толкова рано. Никой в къщата, освен Тиндъл, не знаеше за присъствието на дамата. И това бе нещо. Никълъс постоя за миг пред вратата на Реджи, после я отключи и бързо я отвори. Беше готов да понесе удара по главата, но шокът при първия поглед към нея имаше потрясаващ ефект. В погледа й нямаше свенливост. Прекрасното овално лице с нежни черти не издаваше и следа от страх. Погледът на екзотичните, косо поставени очи бе вълнуващ. Такива тъмно-сини очи на светлото лице сини и бистри като цветен кристал. Устните й бяха меки и пълни, а носът прав и изящен. Гъсти, черни като въглен мигли обрамчваха тези изключителни очи, а на тях деликатно се извиваха черни вежди. Косата й също беше гарваново черна. Буклите обкръжаваха лицето й и придаваха на бялата й кожа вид на полирана слонова кост. Дъхът му спря. Не само лицето й бе красиво. Тя беше миньонче, да, но във формите й нямаше нищо детско. Твърди, млади гърди напираха под розовата куприна на роклята й. Деколтето й не бе толкова дълбоко, както на някои рокли. Трябваха му милиметри, за да стане предизвикателно, но някак си съблазняваше не по-малко от видените в Лондон. Дощя му се да дръпне розовия му селин няколко инча надолу и да погледа как тези прекрасни гърди изкачат навън. Мъжествеността му започна да се надига против волята му. Това му подейства като втори шок. Боже, от млади години не беше губил контрол, както сега. Отчаяно искаше да овладее положението. Трябваше да каже нещо, каквото и да е. Здравейте, Поздравът прозвуча, като я гледа и какво имало тук. И Реджи се ухили против волята си. Той бе прекрасен, просто прекрасен. Не само лицето му, макар и то да бе поразително красиво. В него имаше някакъв сексуален магнетизъм, който просто обезоръжаваше. Той бе по-красив даже от двойчо Антони, когато тя винаги би считала за най-красивия мъж на света и си бе мислила, че никоя жена не би могла да му устои. Сравнението я успокои. Той напомни за Вуйчо Тони не е само по ръст и външен вид, но и с начина по който очите му я преценяваха. Колко често бе виждала Вуйчо си да гледа жените точно по този начин? Е, той си е женкар, каза си тя. Кой друг би отвлякал жена от прага на друг мъж? Дали е ревнувал, като е мислил, че любовницата му и Вуйчо Антаниса. са? О, ситуацията става много забавна. Здравейте, каза Реджи Деволито. Бях почнала да се чудя, кога ще разберете грешката си. Имахте достатъчно време, а аз се чудя, дали изобщо съм сбъркал. Не ми изглеждате като грешка. Много ми приличате на нещо, което съм направил за разнообразие. Той затвори тихо вратата и облегна гръб на нея. Красивите му амбарови очи настойчиво я разглеждаха от глава до пети. Не бе никак безопасно за млада дама да остава сама, с мъж от неговата порода и Реджи си даваше сметка за това но по някаква причина, която не можеше да проумее, тя не се страхуваше от този човек. Скандално, чудеше се дали ще е толкова ужасно, ако му отдаде девствеността си. О, тя внезапно бе изпаднала в някакво безразсъдно настроение. Реджи изгледа вратата с широка рамка, която преграждаше единствения изход. Не ви е срам, сър. Надявам се, че нямате намерение да ме компрометирате повече отколкото до сега. Ще го направя, ако ми позволите. Разрешавате ли? Помислете си добре, преди да отговорите. Каза той с опустошителна усмивка. Сърцето ми е в опасност. Тя се изкикоти по ласкана. Глупости. Женкари като вас нямат сърца. Всички го знаят. Никалъс бе очарован. Можеше ли нещо, казано от него, да я смути? Едва ли, ще ме нараните, любов моя, ако сравнявате моето сърце с сърцето на малари. Никога, сър успокой го тя. Сърцето на Тони е невярно, колкото можете да си помислите. Всяко мъжко сърце би било по-постоянно от неговото. Даже вашето, каза сухо тя. И това го казва любовницата му. Никалъс не можеше да повярва на късмета си. Тя даже не се ядосваше от това. Просто приемаше, че Малари никога няма да й бъде верен. Дали бе озряла за смяна на любовника? Никак ли не ви е интересно, защо ви донесох тук? Самият той се питаше, защо тя не е смутена. О, не! Отговори безгрижно тя. Вече зная. Наистина ли? Беше му забавно. Чакаше да чуе до какво чудато обяснение е стигнала. Помислили сте, че аз съм леди Едингтън. Искали сте тя да не отиде на бала у Шепфърт и сте имали намерение да отидете там и да танцувате през цялото време. Нали? Никала стрепна. Какво? Да танцувате през цялото време. Нито един танц. Е, сигурно сте я видели там. Ох, да можех да зърна лицето ви тогава. Тя хихикна. Много ли се изненадахте? А, ужасно, призна той. Не вярваше на ушите си. Как, по дяволите, е разбрала? Какво бе казал, докато я е караше насам? Поставете ме в неизгодно положение. Изглежда съм казал много неща пред вас. Не си ли спомняте? Не е много ясно, призна той вяло. Боя се, че бях доста пинал, Добре тогава. Мисля, че това ви извинява, нали? Но вие всъщност не казахте всичко това. Много ми помогна обстоятелството, че познавам действащите лица, нали разбирате. Вие познавате Лейди Едингтън? Да. Не отблизо, разбира се. Запознах се с нея едва тази седмица. Но тази вечер тя бе така любезна да ми заеме кабриолета си. Той се откъсна от вратата, прекоси стаята и застана плътно до нея. Отблизо тя бе още по-красива. За негова изненада не се дръпна назад, а го погледна, сякаш му вярваше безрезервно. «Коя сте вие?» Попита той с прегракнал шепот. «Реджин Аштън». «Аштън?» Той се намръщи замислено. «Това не е ли фамилното име на граф Пеноич?» «Ами да». «Познавате ли го?» «Не. Той притежава парче земя, което граничи с моите земи. Няколко години се опитвах да го купя, но надутият» той даже не отговори на запитванията ми. Вие не сте му роднина, нали? За нещастие съм. Но връзката е доста далечна. Никала се засмя. Повечето дами не биха считали роднинската връзка с един граф за нещастие. Така ли? Тогава те не се познават със сегашния граф Пенуич. Щастлива съм да кажа, че не съм го виждала от много години, но не вярвам да се е променил много. Той наистина е един надут. Тогава кои са родителите ви? Сираче съм, сър. Съжалявам. Аз също. Но по линията на майка си имам любящо семейство, което се погрижи за възпитанието ми. А сега вие трябва да ми кажете кой сте. Никала Сидан. Четвъртият ви конт-монтият. О, Боже, чувала съм за вас. Скандални лъжи, уверявам ви. Съмнявам се. Тя се охили на среща му. Но не бива да се боите, че си мисля нещо лошо за вас. В края на краищата, в това отношение, никой не е толкова лош колкото Тони или брат му Джеймс, но аз обичам много и двамата. Двамата? Тони и Джеймс Малари. Той бе просто поразен. Велики Боже! Нали не искате да кажете, че сте любовница и на Джеймс Малари? За момент очите й се разшириха. Тя прехапа устни до болка, но това не помогна. Въпреки желанието си, Реджи избухна в неудържим смях. Не виждам нищо смешно, каза студено Николас. Но то си е смешно, уверявам ви. Боях се да не си помислите, че Тони и аз. О, това е знаменито. Трябва да кажа на Тони. Не, по-добре да не му казвам. Той няма да го намери за смешно. Вие, мъжете, сте толкова тъпи понякога. Тя въздъхна. Знаете ли, той ми е вуйчо? Или предпочитате да го наричате така? Тя се разсмя отново. Не ми вярвате, нали? Скъпа госпожица Щън. Леди Щън, поправи го тя. Много добре. Леди Аштън, искам да знаете, че синът на Джейсън Малари, Дерек Малари, е един от най-близките ми приятели. Зная. Наистина ли? Да, фактически вашият най-добър приятел. Тръгнали сте заедно на училище, макар той да е завършил няколко години след вас. Вие сте го харесвали, а другите не. Той ви обикнал заради това. Аз също ви обичах за това, че сте се сприятелили с него, Макар, че бях само на 11 години, когато той ми разказа всичко, и че не бях ви срещала. Как мислите, къде съм чула за вас, лорд Монтият, когато си идваше през вакансиите в къщи, братовчедът Дерек не спираше да разказва за вас? Тогава защо не е споменавал никога за вас? Остро попита Никалас. Защо да говори за мен? Сигурна съм, че вие двамата сте имали по-интересни теми за разговор от децата на двете семейства. Никалас се намръщи. Може и да си съчинявате всичко това. Възможно е, разбира се. Тя не се опита да го разобеждава. В очите й блесна смях. Проклятие, колко е хубава. На колко сте години? Значи вече не се сърдите. Кога съм се сърдил? О, и как още? Реджи се усмихна. Само не мога да разбера защо. Аз съм тази, която трябва да се сърди. И съм на 19, ако държите да знаете, макар че не биваше да питате. Никола започна да се отпуска. Тя беше чудесна. Вече не можеше да се понася. Искаше да я прегърне, но не му се щеше да й напомня в колко непристойна ситуация се намират. Това прав сезон ли ви е Реджина? Хареса и начинът, по който той произнесе името й. Съмнявате се, че съм тази, за която се представям ли? Мисля, че трябва да се съмнявам. Не бива да бъдете толкова разочарован. Върна му го тя. Аз съм съкрушен, ако искате да знаете. Гласът му пресипна. Той си позволи да я погали нежно по бузата с един пръст, сякаш за да не я изплаши. Не искам да сте девственица. Искам да знаете точно какво имам предвид, когато ви казвам, че искам да правя любов с вас, Реджина. Сърцето й заби по-бързо. Наистина ли? Пошепна тя, но се отърси. Не трябваше да губи контрол. Разбира се, че искате. Сега вече го дразнеше. Струва ми се, че видях това желание в погледа ви. Ръката му падна надолу. Той присви очи. Къде сте виждали такива погледи? Майчице, пак се разсърдихте. Каза тя невинно. Очите й бяха непроницаеми. Велики Боже, под тази блестяща външност се крие съвсем друго момиче. Тя мина покрай него и отиде в средата на стаята. Когато се обърна да го погледне, гаменската усмивка и дразнещият блясък в очите й се бяха върнали. Този сезон ми е втори и вече успях да се запозная с много мъже. Също толкова невъзпитани като вас. Увери го тя. Не вярвам, че има толкова много мъже, невъзпитани като вас, че този сезон ви е втори. Умъжена ли сте? Искате да кажете, че би трябвало да бъда, щом съм била представена в обществото миналата година. Ови, според моята фамилия, не съществува достатъчно добър мъж за мен. Крайно неприятно. Уверявам ви. Никала се засмя. Много лошо. Миналата година плавах до западните Индии да нагледам имотите си. Ако бях останал тук, щях да ви срещна по-рано. И щяхте ли да поискате ръката ми? Щях да поискам частица от вас. За пръв път Реджи се изчерви. Много сте груб. Не толкова, колкото ми се иска да бъда. О, той наистина е опасен, помисли си Реджи. Хубав, чаровен и умен, тогава защо не се страхувам да остана сама с Никала Сидън? А трябва да се страхувам, така ми подсказва разумът. Тя гледаше със затаен дъх как той идва към нея, как намалява разстоянието помежду им. Не помръдна, а той се усмихваше. Тънка жилка пулсираше на гърлото й. Завладя го непреодолимо желание да прекара език по нея и да усети как топти. Питам се дали сте толкова невинна, колкото се представяте Реджина Аштън. Не можеше да се предаде, колкото и силно да и действаше магията му. «Като знаете кое е семейството ми, наистина не можете да се съмнявате в мен, лорд Монтият. Това, че ви довлякох тук, не ви скандализира», смотолеви той. «Защо?» Той разглеждаше лицето й отблизо. «О, мисля, че съзрях смешното в тази ситуация», призна Реджи, но после добави. «За малко се разтревожих обаче». Помислих, че Войчо Тони може да узнае къде сте ме скрили да дойде и да започне да блъска по вратата ви, преди да сте се върнали и да сте ме освободили. Щеше да настане такава суматоха. Не виждам как можехме да опазим тайната за дълго и в края на краищата можехте да се окажете принуден да се ожените за мен. Срам и позор, защото не си подхождаме. Не си ли подхождаме? Попита той. Беше му забавно. Без друго, каза тя с престорен ужас. Аз щях да се влюбя до полуда във вас, а вие щяхте да си останете презрян женкар и да разбиете сърцето ми. Несъмнено имате право. Въздъхна той и продължи да играе ролята си. Щях да бъда ужасен съпруг. Нито пък някой би могъл да ме принуди да се оженя между другото. Даже и ако сте разрушили репутацията ми, така ли? Той направи тъжна гримаса. Даже и тогава. Реджи, очевидно, не хареса отговора и той се ядоса на ненужната си откровеност. Гневът накара блестящите му амбарови очи да заблестят още по-силно, сякаш за тях гореше някакъв неестествен огън. Тя потрепери и се запита как би изглеждал, ако наистина избухне. – Студено ли ви е? – попита Никалас, като я видя да потрива на стръхналите си ръце. Били посмял да посегне и да я прегърне? Тя посегна за пелерината си и я наметна върху стройните си рамене. Мисля, че е време. Изплаших ви, каза нежно той. Нямах такова намерение. Боя се, че прекрасно знам какви са намеренията ви, сър. Тя се наведе да си обуе пантовките и когато се изправи, се намери в обятията му. Всичко стана много бързо и никала се я целуна, преди да успее да ахне. Устните му носеха сладкия опяняващ дъх на коняк. О, тя си знаеше, че това ще да е нещо подобно, просто божествено. Никой не я бе целувал с толкова чувство или така дръско. Той притисна дребното й тяло до своето и й даде възможност да усети мъжката възбуда. Тя беше и шокирана, и възбудена. Гърдите й трепнаха от допира до неговата дреха. Какво беше това непознато, дълбоко усещане, което се надигаше в нея отдолу нагоре. Устните му погалиха бузата й и се спуснаха надолу по шията той целуна пулсиращата жилка, обхвана кожата с устни и я засмука нежно. Не бива, не го правете. Успя да пошепне Реджи. Гласът изобщо не беше нейният. Трябва, любов моя. Наистина трябва. Никала се сграбчи в ръце. Тя ахна. В това, което ставаше, нямаше нищо забавно. Устните му отново се докоснаха до шията й, и тя изтена. Оставете ме, каза тя, останала без дъх. Дерек ще ви намрази, не ме интересува. Войчо ще ви убие. Ще си струва. Струваше си. Няма да мислите така, когато видите пистолета му на мястото на дуела. А сега ме пуснете, лорд Монтият. Никала си я отпусна бавно и внимателно, но направи така, че тялото й се плъзна изкусително по неговото. Няма да мислите така, нали? Той я държеше плътно до себе си. Топлината на тялото му я развълнува. Не, разбира се. Не бих искала да ви видя да умирате заради една, една безобидна лудория. Така ли ще го наречете, ако правя любов с вас? Засмя се доволно той. Имах предвид не това, а донасенето ми тук. Каквото и да става, ще се влача по корем, но ще оговоря Тони да го забрави. Значи искате да ме опазите? Тихо запита Никалас. Реджи се отблъсна от него. Не можеше да мисли ясно, докато тялото й бе допряно до неговото. Пелерината й бе паднала. Той я подаде галантно, с поклон. Тя въздъхна. Ако Тони не е разбрал, че вие сте ме отвлекли, няма да споменавам името ви. Ако знае, е, предполагам, ще направя всичко, което зависи от мен, за да опазя кожата ви. Но сега настоявам да ме върнете при него, преди да е извършил някоя глупост, примерно, преди да е казал на други хора, че съм изчезнала. Поне ми давате някаква надежда. Никала се усмихна. От мен може и да не става добър съпруг, но са ми казвали, че съм великолепен любовник. Ще ме имате ли предвид? Реджи беше шокирана. Не искам любовник. Тогава ще бъда принуден да ви преследвам през целия сезон, докато не решите друго. Той е непоправим, мислеше си тя, докато най-после я изведе от къщата. Непоправим и изкусителен. Тони трябваше да успее да убеди Чичо Джейсън за нея защото Никълъс Идън можеше да доведе всяко момиче до падение. Глава 6. Жалко, че изпуснахте бала заради мен. Никълъс спря каретата на известно разстояние от къщата на Антъни Малари. Очите му галеха лицето на Реджи. Тя се ухили. Бас хващам, че повече съжалявате за дето леди, Едингтън не го е изпуснала. Ще изгубите баса, отговори той с въздишка. Във всеки случай не знае защо го направих. Може би пиенето е виновно. Сега това няма никакво значение. Глупости. Ревнувахте, защото мислехте, че тя има среща с Тони. Пак грешка. През целия си живот не съм ревнувал никого. Боже, вие сте щастлив човек. Не ми ли вярвате? Не виждам друга причина да искате да заключите любовницата си, за да й попречите да отиде на бала. Даже не сте искали да прекарате вечерта с нея. Никала се засмя. Казвате го по такъв начин, сякаш светът е ваш. Тя се изчерви. Във всеки случай, не бива да съжалявате, че аз изпуснах бала. Аз не съжалявам, защото се запознахте с мен. Престраши се той. Давате ми все повече надежда, любов моя. Реджи седеше изправено и вдървено. Трябва да ви разочаровам, лорд Монтият, но не това е причината. Бих си стояла в къщи и тази вечер. Както и аз, ако бяхте с мен. Но все още има време, знаете. Можем да се върнем у дома. Тя поклати отрицателно глава. Напушваше я смях. Откакто го бе видяла, чувстваше някакъв постоянен, странен порив да се смее. Заради едничката радост. Просто приливаше от нея. Но сега бе време да го остави и да забрави тази нощ. Трябва да тръгвам, каза тихо тя. Сигурно трябва. Пръстите му се сключиха около ръката й, облечена в ръкавица, но не направи даже и едно движение да й помогне да слезе от каретата. Ръката му не й позволяваше да мръдне от мястото си. Искам да ви целуна още веднъж, преди да си тръгнете. Не. Просто една целувка за лека нощ. Не. Свободната му ръка обхвана бузата й. Не си бе дал труд да си вземе ръкавиците или шапката, преди да излязат от къщата му. Пръстите му горяха върху кожата й. Реджи не можеше да помръдне. Очакваше със затаен дъх Никалъс да открадне целувката, която му бе отказала. И той го направи. Устните му притиснаха нейните в една целувка, която по нищо не приличаше на целувките, получавани досега. Топли и изкусни, устните му вкусваха нейните, докато Реджи си помисли, че ще експлодира. «Тръгвайте, преди да съм се забравил», каза грубо той. Страстта правеше гласа му плътен. Помогна и да слезе от каретата и я поведе към къщата на Войчуй. Виеше и се свят. «По-добре да не идвате с мен», пошепна тя. От двете страни на вратата горяха лампи. Тя си представи как вратата се отваря и Тони се изправя срещу Никола Сидън с пистолет в ръка. Не е необходимо да ме придружавате. Скъпа, може да съм всякакъв, но никой до сега не е казвал, че не съм джентълмен. А джентълмените завеждат дамите до вратата. Глупости. Вие сте джентълмен само когато ви харесва. А сега просто демонстрирате и над. Никълъс се позасмя на страховете й. Страхувате ли се за мен? Да, страхувам се. През повечето време Тони е много приятен човек, но в някои случаи не е в състояние да контролира гнева си. Не трябва да ви вижда, преди да съм му разказала, че нищо лошо не се е случило. Никала спря и е обърна с лице към себе си. Щом гневът му е толкова страшен, няма да позволя да се изправите сама срещу него. Той иска да опази нея от Тони. я смях, но се въздържа. Трябва да разберете отношенията ми с Тони и да знаете, че аз съм последният човек, който трябва да се страхува от него. Ние сме много близки, нали разбирате? Толкова близки, че той редовно обръща живота си надолу с главата, за да мога да поживея при него. Винаги се е отказвал месеци наред от повечето от заниманията си. Вие трябва да оцените какво значи това, приключи сухо тя. Той продължи да я води напред, охилен. Разбирам ви напълно. Независимо от това, за всяко нещо, което правя, си има причина. И аз ще ви заведа до вратата. Реджи се опита пак да протестира, но бяха вече пристигнали. Тя се молеше напрегнато да не са ги чули и вратата да не се отвори. Обърна се към Никалас и пошепна. Каква причина бихте? Но той я е прекъсна закачливо. Знаете ли, сега имам извинителна причина да ви целуна пак за лека нощ. Той я е прегърна здраво и устата му се насочи към нейната, за да я изгори. Това беше страст, гореща, бликаща страст, която я топеше в ръцете му. Нищо друго нямаше значение. В този момент тя беше негова. Никала свърши с целувката, обладан от изгарящо желание. Той едва ли не я отблъсна от себе си, макар и без да я пуска. Пръстите му се впиваха в раменете й. Държеше я на една ръка разстояние. Дишаше тежко, очите му горяха. Искам ви, сладка Реджина. Не ме карайте да чакам дълго, за да признаете, че и вие ме искате. След момент Реджи осъзна, че той я е оставил и си е тръгнал. Усетил одежки порив да хукне след него, но се овладя. Не беше лесно. Сърцето й биеше до пръсване. Краката й бяха омекнали. Ела на себе си, гъска такава, ругаеше се тя. И друг път са те целували. Но никога по този начин. Никога. Реджи почака, докато Никола се качи в каретата си, обърна се неохотно, отвори вратата и влезе. Антрето и холът бяха ярко осветени и безлюдни. Слава Богу! Вратата към кабинета-библиотека на Тони беше отворена. Оттам строеше светлина. Тя тръгна бавно към нея. Надяваше се, че Тони е там и не е тръгнал да я търси с Лондон. Той беше там, седнал на бюрото си, обхванал глава с ръце, Пръстите му се приплитаха в гъстата черна коса, като че ли се мъчеха да я е изтръгнат. До него имаше гарафа с коняк и чаша. Нещастният му вид възвърна равновесието на Реджи. Чувството за вина и помогна да се овладее. Докато бе преживявала най-щастливите мигове от живота си, човекът, който значеше най-много за нея на този свят, се бе разболял от тревога. А тя даже не бе побързала да се върне при него. Беше се наслаждавала на всеки момент, прекаран с Николас. Как можа да бъде толкова събична? Тони! Той вдигна стреснато глава. По красивото му лице премина най-напред изненада, после облегчение. Той стича към нея, прегърна я и я притисна до себе си толкова здраво, че тя се оплаши да не изчупи ребрата. Велики Боже! Реджи, съвсем се разкапах от тревога. Не съм бил толкова зле, откакто Джеймс те заведев. Е, сега това няма значение. Той е отдалечи от себе си и я огледа. Добре ли си? Причиниха ли ти болка? Добре съм, Тони. Наистина съм добре. И изглеждаше добре. Роклята й не бе разкъсана, прическата й бе непокътната. Но тя беше изчезнала за цели три проклети часа. Какво ли не си бе помислил, че може да й се случи? Първата ми работа сутринта ще е да го убия. Само да разбера къде в дяволския пъкъл живее. А значи за това не се е опитал да разбие вратата, помисли си Реджи. Всичко беше съвършено невинно. Тони, започна тя. Просто грешка. Знае, че е било грешка, Реджи. Онзи идиот, твоят кучияш, ме увери в това. Той все настояваше, че Монтият ще те върне всеки момент, че той и Лейди Едингтън били. Ах, че те... Е, мисля, че разбираш какво имам предвид. О, подяволите! Да, Реджи се ухили на неудобството, което изпитваше той. Зная какво имаш предвид, разбира се. Тя побърза да започне да го обработва. Бедният човек мислеше, че ти и неговият. Не го казвай. Пък и това не е никакво извинение. Тони, можеш ли да си представиш израза на лицето му, когато е видял, че не е отвлякал когото трябва? Реджи хихикна. О, как исках да зърна физиономията му. Антони се намръщи. Как стана така, че не си го видяла? Не бях там. Той ме остави в къщата си и отиде на бала. Разбираш ли, Единственото му намерение е било да накара лейди Едингтън да пропусне бала. Сега можеш да си представиш колко е бил шокиран, когато я е видял там. Не е знаел кого, по дяволите, е заключил в къщата си. Той те заключи в къщата си. Беше ми съвсем удобно. Увери го бързо тя. И тъй, ти разбираш, че не съм била с него през цялото време, фактически съвсем за малко. Нищо лошо не ми се случи, и той ме доведе тук жива и здрава. Не мога да повярвам, че го защитаваш. Ако бях узнал къде живее, щеше да е мъртъв до сега. Глупавият кучияш не знаеше. Пратих човек да обиколи клубовете и да разузнае, но заради проклетия бал там нямало почти никой. Докато моят човек се върне и съобщи, че нищо не е научил, бях готов да изтичам до Шепфърт и да намеря някого, който да ми даде адреса на онзи негодник. А тогава Войчо Едуард щеше да разбере, че аз не съм с теб и върху главите ни щеше да се стовари самият тат. Тя завърши вместо него. Добре е, че не си го направил. Така никой няма да знае, че не съм била цялата вечер при теб. Което значи, че ще трябва да решим само дали да остана тук или да се върна до къщата на Войчо Едуард. Какво предлагаш? О, не дей, моето момиче. Той бе разгадал напълно намеренията й. Няма да ме накараш да забравя всичко това. Ако е така, с мен е свършено, каза тя съвсем сериозно. Защото никой няма да повярва, че съм прекарала три часа в къщата на лорд Монтият и съм излязла оттам с непокътната девственост. Между другото, тя си остана непокътната. Той я е погледна. Тогава няма да го убивам, но ще му дам урок, какъвто той напълно заслужава. Но Тони, той не ми направи нищо лошо, настоя тя горещо. Пък и. Аз не искам да го нараниш. Ти не искаш. За Бога ще ми кажеш ли защо? Харесвам го. Каза тя просто. Напомня ми за теб. Лицето на лорд Малари посиня от гняв. Наистина ще го убия. Спри, извика тя. Ти никога не би насилил някоя камериерка, ако не желая. И той не го направи. Целуна ли те? Ами. Разбира се, че те е целунал. Само някой глупак не би го направил. А той не е глупав. Аз ще... Не, няма, извика тя пак. Ще се преструваш, че така и не си научил името му, а когато го срещнеш, няма да му обръщаш внимание. Ще го направиш заради мен, Тони, защото не зная дали ще мога да ти простя, ако сториш нещо лошо на Никъл Сидън. Тази вечер ми беше добре, радвах се, както отдавна не ми се беше случвало. След като бе казала толкова много, тя започна да го умолява. Моля те, войчо Тони, той отвори уста да каже нещо но се отказа. Намръщи се, въздъхна тежко и най-после каза нежно. Той не е за теб, котенце. Знаеш го, нали? Да, знае го. Ако беше по-малко компрометиран обаче, главата си бих дала за него. Само през трупа ми. Тя му подари най-сладката си усмивка. Знаех си, че ще кажеш точно това. Глава седма. Реджи седеше пред туалетката и се взираше унесено в малката синина на гърлото си любовният знак на Никала Сидън. Докосна го. Добре, че не бе отметнала пелерината, когато миналата нощ се върна в къщата на Тони. А сега се налагаше да носи някакъв шарф, докато изчезне синината. Наближаваше обед. Беше спала много повече от обичайното. Братовчетките и вече бяха закусили. Ако си бяха в къщи, щеше да се наложи да им разкаже всичко преживяно с нощи от нея и от Тони. Още преди Реджи да се прибере, Тони бе изпратил съобщение на брат си Едуард. В него се казваше само, че тя няма да отиде на бала. Само това, без да се посочват причини. Разбраха се да казват, че тя не е заварила Тони от дома му и се е принудила да го чака часове наред. А когато най-после той пристигнал, си поговорили и станало толкова късно, че тя просто се прибрала и си легнала. Слугите на Войчо Едуард щяха да потвърдят, че Тони е довел тук, и че тя си е легнала веднага. Реджи въздъхна и позвани на Мек. После трескаво затърси някакъв шарф. Мек също не трябваше да види любовното охапване. Когато слезе долу след половин час, Леле Шарлот и братовчетките Клер и Даяна приемаха гости. Те и гостенките, Лейди Брадък и дъщеря и госпожа Фаради и сестра и Джейн и две непознати дами, седяха в гостната. Когато тя влезе, всички се втренчиха в нея. Реджи се почувства крайно неудобно заради лъжите, които се канеше да изрече. Скъпа Реджина, каза госпожа Фаради със съчувствие в гласа. Изглеждаш просто божествено, като се има предвид. Реджи почувства, че под лъжичката й се събира корава топка. Не, не беше възможно. Само нейното виновно съзнание я караше да мисли, че е възможно да знаят за снощната лодория. Никала Сидън, четвърти Виконт Монтият, лежеше проснат на голямото си легло с ръце под главата. Само един тънък чершав покриваше голото му тяло. Беше се събудил преди около час, но не се и опита да стане и да срещне деня. Отдавна не бе излизал на обичайната утринна разходка на кон из Хайт парк. Нямаше нищо неотложно, с което да се налага да се заеме. Трябваше да напише ново писмо на граф Пенуич и да настоява за отговор относно земята, която искаше да купи – но това можеше да почака. Все едно, щеше да стане повод за ново раздразнение, защото онзи не бе отговорил на нито едно негово писмо. Трябваше да се свърже с управителя на фирмата за превози по море в Саутхамптън и да отмени кораба, който бе поръчал за себе си. Беше се канил да обърне гръб на Лондон за няколко месеца и да отплава отново за западните Индии. Но след снощните събития нищо не бе в състояние да го накара да напусне Лондон. Името й беше Реджина. Произнесе го на глас. Остави го да се изтърколи сладостно от езика му. Сладката, бяла Реджина с абаносовите коси и сините очи. Тези очи. Стигаше само да затвори очи и ги виждаше да му се усмихват, да му се смеят. О, в тях имаше толкова живот! Реджина, най-чистата от чистите, несравнимата красавица, Никала се засмя на фантазиите си. Пърси сигурно ще каже, че съм се побъркал. А дали не съм? е? Не. Разбира се, че не. Но не мога да си спомня някога да съм искал някоя жена толкова много, колкото Реджина Аштън. Той въздъхна. Леля Ели ще каже да се ожени за момичето и да бъде щастлив. След като умря баща му, тя бе единствената, която мислеше поне мъничко за него. Баба му може би също мислеше, но може би и не. Трудно беше да се каже за Ребека, старата тиранка. Е, разбира се, съществуваше и неговата майка. Тя беше последната, която би му пожелала нещо добро. Заради нея той не би могъл да се ожени. Или не би се оженил. За Реджина. Или за което и да било момиче от добро семейство. Той няма да се ожени, докато жената, известна на света като негова майка, не умре. С нейната смърт щеше да изчезне за плахата, която тя представляваше за него. Николас отхвърли чершафа и седна. Мисълта за графиня Дауиджър бе помрачила прелестната идилия. Заради нея си ходеше толкова рядко в Силвърли, имението му в Хампшър. Въпреки това си го обичаше и то му липсваше до болка. Но все едно отиваше там само когато графинята отсъства. А тя живееше там почти постоянно, само и само да държи Николас на страна. Той позвани на Харис и бе информиран, че лордовете Олдън и Малари го чакат в трапезарията. Не обърна особено внимание, защото тези двамата често се отбиваха без предупреждение когато се появи при тях след малко, Дерек Малари се беше настанил пред голяма чиния с храна, а Пърси стоеше до бюфета и отпиваше кафе. Дерек го поздрави весело и продължи да охажва младата сервитьорка. Пърси, охилен са заклятнически, повика Николас при себе си. Зная коя е малката птичка, дето я донесе в гнездото си с нощи. Пошепна Пърси и кимна към Дерек. Той не знае още, но ще научи до довечера, разбира се. Сякаш мощен и умрук се стовари в корема на Никалас. Той запази самообладание и прошепна. Бъди така добър, кажи ми как стигна до теб тази информация. Че то не е тайна, засмя се, Пърси. Обзалагам се, че всички ще я научат до довечера. Самият аз я чух на Ротън Роуд. Яздех до две хубавици, а те нямаха търпение да ми разкажат последните клюки. Как? избухна никалас. Възклицанието му бе достатъчно силно, за да стигне до дерек. Той погледна към двамата, но после пак се обърна към сервитьорката. Лейдие, не се ли сещаш? Изглежда нейният кочияш си е помислил, че тя ще е много любопитна да узнае всичко за твоя хитър план. И не щеш ли? Тя умирала от удоволствие при мисълта, че си направил нещо толкова ужасно в пристъп на ревност. Нямала търпение да разкаже на всички приятели за това. И даже не само на приятелите цяла сутрин се е трудила по въпроса. Проклета да бъде тази кучка. Да. Е, ако бях на твое място, щях да напусна Лондон за известно време. И да оставя момичето да се справя само, по-рано не те беше грижа за такива неща. Пърси получи гневна гримаса за тази реплика. Стига си, Лайл, по мен, Ник. Тя ще се оправи по-добре от теб, ще се омъжи подобно на другите твои девственици и ще си живее щастливо но ти трябва да помислиш за чичото на Дерек, да не говорим за баща му. Роднините на това момиче ще те накарат да се скриеш. Малко вероятно да се отървеш без дръскотина, след като си компрометирал момичето, както направи с останалите. Зарежи това. Не съм пипнал момичето. Разбира се, че не си, но кой ще ти повярва? Каза Пърси натъртено. Най-добре ще е да изчезнеш, преди някой от двойчовците й да те е извикал на дуел. В този момент на вратата се появи Тиндъл и обяви. Слугата на лорд Малари моли за една дума, милорд. Дерек погледна очудено и видя слугата, който стоеше зад Тиндъл. Ники сигурно има някаква грешка. Този приятел не работи при мен. Така и предполагах. Промърмори Николас. А пърси стена. Глава 8. Не. Антони Малари вдигна поглед. Племеницата му влетя в стаята и се втренчи с широко отворени очи в пистолета, който той чистеше на бюрото си. Късно е да казваш, Не, Реджи. Ти вече си го убил, извика тя. Той не вдигна поглед и не видя как руменината изчезва от бузите й. Изпратих човек до къщата му. Научих без труд адреса му тази сутрин. Той скоро ще дойде тук, за да обсъдим времето и мястото. Не, не, не. Когато я е погледна, очите й блестяха гневно. Чакай, Реджи, започна той, но тя го изпревари. Това ли е твоят отговор на всичко? Тя насочи показалец към оръжието в ръцете му. Мислех, че с нощи се разбрахме за това. Това беше преди лудорията на Монтият да е станала обект на клюкарите. Или не ти е известно, че тази сутрин името ти е в устата на всички? Реджи трепна, но каза спокойно. Зная, Току-що излязох от една стая, в която сума жени се надпреварваха да ми изказват съболезнования. И какво им каза? Е, не можех да утрека, че се е случило, защото кочияшът на Лейди Едингтън видя всичко. Но все пак излагах. Казах, че веднага са ме върнали обратно и че Лорд Монтият е разбрал веднага грешката си. Анта ни поклати глава. Но те не са повярвали. Нали? Ами, не. Призна неохотно тя. Защото проклетият кочияш е чакал цял час преди да те върне и всички го знаят. А за да се направи каквото говорят, че е било направено, не е необходим цял час. Твоите лъжи само показват, че имаш какво да криеш. Но това не е вярно. От кога истината има значение за страстните клюкари? О, Тони, какво да правя тогава? извика отчаяно Реджи. Нищо няма да правиш. С помощта на семейството ще го преживееш. А той ще си плати, задето е опетнил доброто ти име. Ти няма да го извикаш на дуел. Очите на Анта ни се свиха. Ако не го извикам аз, ще го направи Джейсън. И ще падне убит. Той не е стрелец като мен. Никой няма да бъде убит, Тони. Реджи говореше така, сякаш всичко зависи единствено от нея. Трябва да има някакво друго решение. Затова дойдох тук. Мислих, че ще закъснея и няма да те заваря преди да си заминал. Как научи? Фактически бях тръгнал, но моят стар приятел Джордж ме повика и ме предупреди, че вече се е разчуло. Проклетият ми късмет ме накара да тръгна по-късно тази сутрин. Иначе щях да съм преполовил вече пътя до Глостър и горкият Еди щеше да се разправя сам с всичко това. Мога да си представя какво каша щеше да забърка. Поне нямаше да сграбчи най-близкия пистолет. Дръско отвърна тя. Антони се намръщи. Знае ли вече? Не, от сутринта се е затворил в кабинета си. Още е там. Леле Шарлот каза, че ще се опита да го пази в тайна от него, колкото е възможно по-дълго. Мислех, че няма да имаш против. Страхливец. Не бива да се притесняваш за Еди, обаче. Джейсън е човекът, който може да вдигне голям скандал. Е, той поне няма да научи още известно време. Не разчитай на това, котенце. Той ще научи до довечера или най-късно утре. Какво си мислиш, че не те следи, когато си в грешния стар Лондон? Не ме следи. О, следи те и още как, уверия Антони. За теб му докладваха редовно и когато беше из Европа. Нищо не обягва на Джейсън. Даже аз не съм защитен от всевиждащите му очи. Как мислиш, как научава толкова бързо за моите проклети затруднения? Реджи и Стена. Ставаше все по-лошо. Джейсън можеше да се окаже избухлив като Тони. Освен това, той беше човек на твърдите принципи. Когато ставаше въпрос за чест, той бе неподкупен. За него имаше само едно решение и ако то не можеше да се осъществи, щеше да почне да чисти пистолета си като тони. Но първото решение бе неосъществимо. Никала Сидън никога нямаше да се съгласи. Той по-скоро би се срещнал на дуел с един от нейните войчовци, отколкото да се остави да го принудят да се ожени. Тя беше сигурна в това. Реджи прехапа долната си устна. Трябва да можем да направим нещо, Тони. Да измислим някаква история. Можем да измислим цяла дозина истории, Котенце, но няма да повярват на нито една. Лошото е, че Монтият и по-рано е съблазнявал девойки като теб. Били сте насаме. Няма значение, че не си го искала. Значи се е възползвал от ситуацията. Той е толкова красив, дяволът, че не би могла да му устоиш. Това ще мислят хората и ще го говорят. Реджи се изчерви и отклони смутено погледа си. Даже не зная защо обсъждам това с теб. Продължи остро Антони. Може да се направи само едно нещо и аз съм този, който трябва да се погрижи да бъде направено. Ти си прав, разбира се. Не зная защо до сега се противях на това. Веждите му се повдигнаха много значително. Никакви игрички, Реджи. Няма игрички. Погрижи се той да се ожени за мен. Друг изход няма. Подяволите! Антони скочи на крака, побеснял. Той не е за теб. Въпреки това. Не. И пак не. И недей дей да смяташ, че не си ми ясна, Реджина Аштън. Мислиш си, че това ще разреши другия ти проблем и че вече няма да ти се налага да търсиш съпруг. Ти го каза. О, О Тони, аз наистина нямам нищо против да се омъжа за него. Наистина нямам. Той ми прилича на теб. Той прекалено много прилича на мен. Точно за това не става за твой съпруг, но той прилича и на Войчо Едуард. В него има и нещо от Войчо Джейсън. О, той доста се обърка, когато му казах, че това, което е направил, ще ме опропасти и че той ще трябва да се ожени за мен. Ти си му казала това. Бях в такова настроение. А той се разсърди. Държа се също като Войчо Джейсън. Но това... Не, Тони, не! Той е съвсем подходящ, не разбираш ли? Прилича по малко на всички вас. Точно това търсех. Освен това, ще ми се наложи да го променя. Той никога няма да се промени, Реджи. Настоя Тони. Никога няма да миряса. О, не зная, тя се охили. Може да си говорим така за теб, но не знаем със сигурност за него. А той ме хареса. За начало е добре. Хайде да, не му се радваме чак толкова, каза Антони. Той те е искал но ще пожелая и други жени и ще тръгне подир тях. Той няма да ти бъде верен съпруг. Майче го зная, каза тихо тя. И въпреки това го искаш. Тя не искаше да го убиват и това бе альтернативата. В края на краищата, каза тихо тя. Той трябва да оправи нещата. Въвлече ме в скандал и трябва да ме измъкне от него. Това е мирното решение. Сигурна съм, че Войчо Джейсън ще се съгласи от все сърце. Не бих казал, че така Монтият ще си получи заслуженото. Антони се намръщи сърдито. Той ще те въвлече в пазарлък, а ти ще продължиш да страдаш. Той не вижда нещата по този начин, Тони. Фактически аз съм сигурна, че ще откаже. Добре. Тони се усмихна и продължи да чисти пистолета. А, не, каза Реджи. Трябва да ми обещаеш, че ще направиш всичко възможно, за да го убедиш, Тони. Добре, съгласи се той усмихваше се така, че и се прииска да го удари. Познаваше прекалено добре тази усмивка. «Искам Войчо Едуард да бъде с теб, когато говориш с него», каза тя подозрително. «Но твой двиконт скоро ще дойде тук, котенце», напомни и той. «Тогава е лас мен при Войчо Едуард. Остави на лорд Монтият бележка да дойде до вечера». Тя развърза бавно шарфа и добави. «Тони, мисля, че Войчо Едуард трябва да види това», за да разбере колко е важно да вземе съгласието на Монтият. Лицето на Антони потъмня. Ти ми каза, че той само те е целунал. Тя завърза шарфа отново. Изглеждаше съвсем невинна. Е, това е резултатът от целувката, Тони. Как е посмял да остави печата си върху теб? Реджи свира мене, като избягваше грижливо погледа му. Мислиш ли, че Войчо Едуард ще отдаде прекалено голямо значение на това и ще си помисли най-лошото? Предполагам, че той ще се почувства длъжен да осведоми Войчо Джейсън. Не мислиш, че ще поискат да се избърза с сватбата, нали? Бих предпочела да почакам няколко месеца. Просто за да бъда сигурна, че първото ми дете ще се роди след приличен интервал от време. Реджи, това е изнудване. Тя разтвори широко тъмносините си очи. Така ли? Джейсън трябваше да намери катинар за задника ти, когато се разбра какъв талант за манипулиране на хората се развива от теб. Как можеш да говориш така, ахна Реджи? Той се засмя и поклати глава. Можеш да прекратиш спектакъла котенце. Аз ще накарам по един или по друг начин твоя виконт да се ожени за теб. Тя го прегърна, видимо доволна. И няма повече да се говори за убиване. Не по същество, въздъхна той. От нас само Еди е способен да разсъждава логично и делово. Може би той ще пристигне с мотиви, които ще накарат този приятел да се съгласи без насилие. Антони се отпусна и тръгна да прибира пистолета. Ти каза, че Монтият няма да се съгласи, Реджи. А когато човек е опорит, становището му може да се промени с убеждаване. Ти все още можеш да промениш своето решение. Знаеш ли, той я гледаше настойчиво. Не. Колкото повече мисля за това, толкова повече смятам, че е правилно да направя точно така. Той може да те намрази за това. Мислила ли си за тази възможност? Да, може. Но аз ще поема риска. Не бих мислила за брак, ако не го привличах. Но той се опита да ме съблазни. Опита се. Не, той ще стане мой съпруг, Тони. Кажи на Войчо Едуард и на Войчо Джейсън, че няма да търся друг. Много добре тогава. Отговори Тони. След това добави със строг поглед. Но ти няма да сваляш този проклет шарф. Чуваш ли? Няма смисъл моите братя да мислят за бъдещия си зет по-лошо, отколкото е необходимо.